Здравейте, аз съм Тото и вие гледате... Какво гледат, бе? И вие гледате При Тото. Плюс. При Тото Плюс. Вие гледате При Тото Плюс. Сет е малко по-нов, ще има и от тук, ще си продължим и отдолу. Сет е, абонирайте се за канала, си изкарвайте хубаво. Днес Дули ще ме придружава в разговора, който ще проведеме тук разпита. Да. Въпреки че естествено, вие вече знаете кой, защото пише отгоре, нали, все пак сме в YouTube и вече пише кой ни на гости. Така че искам да чуете ви поисменти пред екранченцата за нашите приятели. Как се събрахме? Една втора? Не, половината. Така ще кажа. За половината от група остава, а именно за Александър Исиле! Пичове, какво става? Добре, ушли. Вие сте се в Тето днеска. Здрасти. Вие вече сте си... Айшка, сипахте си, защото ви заведохме долу на стария, на, не на стария, на другия сет на При Тото и вие открихте бара пред него. Обаче Доляка днес да. Ще бъде тук. Даже по-такова трябва да го измислим. Конференцията. Конференцията, Доляка. Да. През това време само да кажа, пичове 30 години. Да. Правите 30 години. Стига, това е твърде много. Ами да, то, да кажем, че се брои от както Жоро и Боби са се запознали и са почнали да свирят. Това е 91-а. 92-а, да. И след това по-младите са направихме така, че да звучи групата по-младо. По-младите? Викаш, ние старци. Между другото, а ти от Габрово ли си? Близо до Габрово. От 1800 км от Берлин съм. От 1800 км. Ти е Габрово от Берлин са... Да. Ти си и двете са в община Велико Търново. Значи не боляр, а берлинец. Берлинец. И това ти викаш германец. Има общо с това, да. Да, звучи логично. Ама там си роден, там си раснал. Аз съм роден в София. Майка ми е българка, баща ми е от Германия, но реално веднага след това са ме изнесли и съм си израснал в Берлин. Да. А майка ти българка и тя от София? От София, да. И къде са запознали Герман? По принцип, повече такива истории са на Слънчак. В Берлин. А те запознали в Берлин? Берлинския Слънчак. Ще ще да кажа ти, ако Слънчак един път е излезнал нещо добро от Слънчака, разбираш? А ти коя година влизаш в групата? 96-та. И 6-та? Ма, да. сметахме, викам 95. Ама аз бях решил, че групата от 91-а. Игам, че 95-та. 2-ра, сега нали става 30. Виж сега, то толкова време, че не може да си спомним. Първо да ви кажа на здраве. Айде. За добре ушли. Да сте живи и здрави, да ви мине хубаво концерт. Имате концерт в зала 1 на НДК. На коя дата, Свилен? 7 октомври. 7 октомври. Между другото, нещо си говорихме с теб в частен разговор. Това абсолютно не е верно. Оня ден отворих да видя залата, как върват билетите, продадени са такова. Копа тек си им останали 5 реда. Общо те са разфърнали, но общо са останали 5-6 реда. Има доста повече от 5 реда, но ще стане работа. Ще стане, нали? Какво сте подготвили за този концерт? Какво ще има? Ще има ли голи жени? Надявам се в публиката да има голи жени. Между другото има така смешка от едно време от една група английска, която той казва вокала. Сега, който иска тая песен, мацките си покажат циците. Който иска другата песен, момчета си покажат пишките. И разбира се, те свирят песента с циците. И аз... да. Почнах да го правя, това с остава. Кажи, бе. На маймонарника, най-вече на по-големите места, преди 10 години някъде. Имаше, може да си покажете гърдите, сутиените, глупости, нищо, братко, нищо. Мога да не обаче... са искали песента, бе, трябваше друга песен да избереш. Ами, май, да. В един момент обаче почнаха да замерят Сашо с сутиени и на всеки концерт на Томилива. Той е нашия красавец, да. И правилно. Бяхме събрали на един концерт на една стойка вокална до него, сигурно 10-15 така сутияна. Кажи, и звучителя на другия ден не беше направил снимка. Момчета, забравихте си сутияна. и ти какво свалят, брат, и фъргат? По него хвърлят хубаво момче, да. Всеки си... Пазарджик един път му оцели мен един сутиян такъв. Бех в Пазарджик на площада. Мая човек. От никъде просто един сутиян... прелетя, падна на сцената, удари ма мен и аз пим чай го видя този сутиен. Това е казано, съм Том Джонс, но се не знае. Дигам сутиена, е такива баданки, едната бар. Викам, мали, към трябва на мерата, дето го фърли от това. Бре, гледам, по едно време, а то момичето имаше поне още три такива.
Поне, разбираш. Ще имали още два. Викам, да. Тита, дошла на концерта. Абе, мали, приключение. И сега какво се кажи за концерта? Разкажи малко за там. Ами, какво ти кажа? Сега имахме един концерт в Античния театър, който мина много, много, много готино. И сега решихме, понеже София и Пловдив са много близо, така е, да направим различен концерт, за да може и пловдивчаните да ги хванем два пъти. Да. Да, за да мога да гледат и другото. Ами да, защото доста песни имаме вече, към 80 парчета и сега ще свирим много по-различни. Колко албума са? 5 албума? 6 албума. 6 албума. То реално ще стане като в Пловдив, ама малко по-яко. По-яко и с по-яко. По-различни песни, да. Да. А ти кога влизаш в групата? 2007. Той е служен за българка. Айде. И брат му служен за българка. Да не видиш нещо от баща ти. Да. И кво е кво? А... И влиза в групата. Сашо се запозна с една страхотна мадама, която вече му е жена доста време. Браво. И, и вика, бе, аз май ще идвам да живея в София. Ела, свириш с нас? Той, няма. А той има, той свири от 100 години на китара, донесе там някакви хубави китари и почнаха с Жоро повече да свиря, защото тогава свирях и аз на китара. Вика, май ще мога да си завъртя габурския задник и аз. И... Сега ние се познаваме отпреди. Ние се много давно запознахме... се познавам, от 2000-та година, но той живееше в Берлин. Да. Запознахме се в един бар на морето, ето. Ето е. Не може и... германец и българско море, няма как. И това беше бара Комина в Созопол, който сред по-средните генерации го помнят, нали? И там свирих и аз бях редовен там и се запознахме. При първия, мисля, концерт точно там. Първия, да. И ми направи много силно впечатление тогава, защото топ бара директно до водата, там сега е марината. И морето е до бара, извинявам се. И морето е до бара, да. Знам, че не обичам други текстове, той ти не обичаш, не? Да, не. Реално... Извинявай, Саша. Беше на гърба на един склад и с една стълба голяма и точно пред този склад остава свириха, защото обаче нямаше място за всички пред стълбата и Даниел беше малко отстрани с барабаните. Без толче, но за сметка на това на една каса и примерно 5-6 възглавници сложени. И само го помня как свирише, нали? Кажи, по време на концерта и всичко се клатише, т.е. целият сет се клатише наляво, надесно си ни такива полуразбити дъски отдолу и тия възглавници. Беше като на кораб, направо ме хващаше тогава морска болест. Да. Аз съм гледал така Green Day, един концерт на понтон, бате. На понтон. Е, подобно е било. Да, и ние в Бургас пяхме един път на една такава сцена, която е върху вода. Публиката е на сухо. Даже не, тя е една зала, която е басейн, са го направили отстрани с трибуни. То е арена Бургас, нещо тако. Басейна. И върху басейна са наслагали като туби. Нямаме. Да, тоест. Ние не трябваше да си имам такова в Пловдив по едно време. Е, точно така на базата, на гребната база има такова. И ние свирихме на такова в Бургас. Леле, човек ще припадна. Защото ти си викаше, бати, купона, всичко се клати. И нищо не мърда, брат. Ти си такъв, скачаш, само скачаш на възглавници. Това е много психарско. Това да вие сте го претърпяли, мозъка, също. Мозъка не може да го сметне. Не може би, човек, това е ужасно. Скачаш и падаш надолу. Та се запознахме и после държахме връзка. Тъй като идваха в Берлин, се видяхме. И после като идваха. Ема, вие сте го харесали, защото толкова години му го вземете още някой. Има очевидно чак той като се е прибрал с тези. Да, ние свирихме с едно друго момче, Мишо Шишков, който свирише на пиано и на педал стил. Едно много странно, то като барбекю, такова, но все тая слайд китара. Да. И в един момент на Мишо нещо не му се свираше вече. И някакси се размениха двамата по-приятелски, без да стават на... По естествен път, деца. Да, той каза, бе, нещо много върт. Издавахме един албум с много китари и той вика, не мога вече китари да слушам. Ще отходя там да свиря други работи. И той дойде тогава и някакси приятелски станаха нещата. И така стана работата. Е, добре. И той колко е това? 15 години вече. Той е на половината, Сашо. Майко! Брат, ние сме заедно 11 или 12 тази година. 12 години скандал. Верно, че последните
3-4, примерно, нали, така после чу за нас, но ние сме от дебрите и ние от при 100 години, брат, какво чувствам. Първите години, както добре знаеш ти, са такива андърграунда, като си точно в мазето. Да. И ние в Казанлък репетирахме 3 години преди да се преместим в София. И те викат, какво става, нали, много сте добри на живо. Пич, ние репетираме от 3 години заедно. Да, как да не сме. Четиримата тогава репетирахме, всяка седмица по 3 дни по 8 часа. А, мамо. И... дойдохме тук в София и директно Рива Саунд ни казаха, некога, да, ще ви издадем албума. И ние го записахме и го издадохме. А добре, де, а ти когато влизаш 95-та преди това, кой е вокалист? Жор? Не. Жоро пееше Жор? Повечето песни, но беше, много, беше му трудно и да свири на китара и да пее. И двете? Да. Това не го сега... И като се запознахме с Жоро, и аз му викаме, тук едни песни измислям. Той вика, ала ти ще пееш твоите, аз моите. Камаре, и то постепенно така се нагласи, че аз да пея повечето песни. А ти си дошъл в остава с твой песни? Така се запознахме, аз му свирих няколко мои идеи. Ага. Такива, тогава слушахме много грънч 90-те години. Такива пост Нирвана, Pearl Jam. И той вика, о, много е готино. А моят глас сега, ако е висок, тогава беше още по-висок. Направо. Е, да, нормално. Да, и звучеше много различно. Той ви казва, тук пееш той изрудския глас. И много ни гонеха да ни бият металите между... Кажи го! Да, честно. Стига. Защото аз бях много слаб, такъв притеснителен, мълчалив. Гримиран. Да, почнах да се гримирам в края на 90-те. Директно метала, само казва, кой остава директно, тръгва на бой. Аре, стига, бе. Беше много брутално. И добре, ме, вие свирите на почти същите венюта, бе. Не, едно време в големите градове имаше повече такива рок-клубове, които са повече металски. Mm-hmm. И се свиреше само кавари. А пък ние си правихме и наши парчета. Алтернативна брит-поп музика при това бас. Да, и там първите по-депресарските парчета, Полялото слънчогледи, Мъничко човече. Да, Полялото слънчогледи, брат, това е моят първи клипиран вас. Или как? Ами аз това беше първата песен, която чух. Жоро бяха записали тогава, аз бях войник. И след това... Така де. А като говори Сашо за Зопол, между другото не знам първите години при вас как са били, но при нас събирахме се с анимационерите, с Гурко особено, аз нощно време, правим концерт в София. Mm-hmm. Правим 300 плаката бели А4, пише остава и анимационерите. Да. Това не са плакати, това са А4 това са листи. Точно така, да. 300, защото нямаме пари. Абсолютно същата работа. Чакаме да почне 9-4, да почне да работи там в 4-5 сутринта. Поркаме преди това. Говорим си, слушаме музика, тръгваме, студентски град. Оп, абсолютно целия го облепваме. Защото от центъра никой не идваше. Нали? Всички са софиянци, ние сме от село. И... Мистер Пънч, народа. Да. Идваше. Беше. Е, така. Това беше първите години. Е, и ние така сме правили плакатите и лепиш и отзад са ние четирите такова на Тиксо и така на две. Я, браво. Абсолютно. И то вечер да няма никой да не види и лепим плакатите. Късно, 4-5 сутринта. Значи, виж, няма значение стила. Всеки си минава по този гадния път. Ама той е благ, след време е благ, защото научаваш тия неща. Да, и всеки като ги гледам, младите групи, те имат по едно парче по радиото и правят концерт с клуб. Имат 50 човека, примерно, те едно става, има 800 примерно, пичове. При нас какво беше, колко по-гадно беше. Защото ти като отиваш, то имаше само на БНР. И ако не си в БНР, ти си под дъното. Да, да. БНР е верно. А сега има 100 радиа вече. За така, да, и повечето във вашия стил никой от тях не обелва дума на български. Всички си, вие имате един албум, който е изцяло на английски. Не е изцяло на английски, има вътре една-две песни на български, но да. Но и по принцип той звучи, на мен ми звучи по-хубаво, когато го правите на английски. Брит-попа ми звучи по-окей. По-хубаво звучи, да. Да, на български, може би, защото по-по-го разбирам. И ми е такова, аз ги знам тия същите драми. Нали, да, като дойде от цена, че от чужбина ми го кажеш, съм такъв, гледай, имат същия проблем, нали? Ти го казваш също. Интересното е, че не свирим нито една от тия песни в момента. От албум. Сега ще свирим. Сега ще свирим, да, ама напоследък на английски. Не, Бейби свирим, Бейби свирим. А, Бейби, да. Има една песен, която е така малко футболен, футболни фенове. Да.
има такъв рефрен с ООО и пеят много хората. Еми е, това е. Иначе Sex and the Morning ни взе награда за песен на годината. Sex and the Morning, да. Сигурно сме една от малкото групи, която има хит на годината и не си го свири от 10 години. Не свирите ли? Не, не свирим. И сега ще свирим в НДК, обаче съм казал нещо. Това ще ви питам, много ме интересно. Как си подбирате песните за... Да, е, верно, бе. Толкова с много песни, то как развирам? Мисло, виждаш публиката, на кои да реагирал и се надяваш пак да реагира на същия или просто... Какво си свири на вас? Та ти да това ги моята вие. Това го можеш да ми се свири. Щом се изгорил да свирим. Не, тая днеска няма да я свирим. Защото вие си свирите всичко сега. То при нас е друго. На бандите това е най... Най-шантото. Как ти мисъл, преди това ли си го избирате? Преди концерта ли си избирате? Песните да, ли? Да, да. Сега преди по-големите, при големите концерти ги знаем, сега примерно е, да, не е ясно от много по-рано, защото то трябва да е изградено. Точно така, да. Но за лайф, ако си видиш клуб, какво ти дреме? Преди това, так, ние ги знаем всички песни. Да, много различно. Сега ние имаме нов албум, нали, издадохме май месец. Да. Ей, не го усещам. Бухаме, да. Нещо, може да имаш колата после. Арбе, ние ще го изтеглим от Замунда с поп. Между другото, знаеш как е. Всякъде го има. А в Замунда, годините, когато нямаше тия Spotify, Apple, така, да. Имаше дата излизат, и Замунда. Излизат червения албум, тоя на английски. И не стига, че човека си го изтеглил без пари, да. А отдолу и хейти. А, да, и това е копале. Да? Стига, че една стинка не е дала и до бати нещастниците. Още по-яко, като искат автограф на такова копия, да. Ай, стига. История, да, абсолютно се случва. Това си опринтира го. Е, вика, я тук да се попиш. Ай, бялото пликче и такъв. Еко, не, за Мунда сега, нали, те си, то е почти безплатно това, Spotify, Apple Music, те се почти без пари. А книгата има ли в това? В Замунда. Сигурно има ли? Има, Замунда. Не, да. Стига! Не, не, не знам, не съм гледал за книгата. Сигурно има. Има книга за Остава. Как така, бе, брат? Как така се навихте на това? Това не сме. Откъде идва тази идея? Бе, един наш приятел, Георги Гаврилов, той е такъв поет, физик, гений. И преди едно наше свирене дойде при мен и каза: абе, Свилка, искаме да направим книга за вас, така биографична, с интервюта. Аз си към, да, те на нас са ни правили такива, нищо не излезе. Големи фирми искаха такива джобни издания за туалетната. Да, да ни викаме кирефно издание. Прави, прави. И той се оказа супер сериозен. Направиха някакви шрифтове специално от Унгария, купуваха, принтираха. Къде правиха книгата? В Чехия, примерно. Е, това по-сериозно. Това не е като уния кенеф, че ти бабата. Да, 300 страници с 100 снимки. Много да. Брутална книга. И една година я правих. Тя е такъв кофи тейбл формат. Да, но може да донесем някакви неща. От ММ, понеже имаме само една на БГ Радио. Вземи ваш, взема от до година пак. Дистина. Дистина награди имаме на ММ. Абсолютно нямам никаква идея къде са. Никва. Даваме едната на някой приятел, пази я на другия. Касиум 3 някъде. Да, бе, какво ви отношението към наградите? Не, то е готино отношението. Сега като вземеш награда, е по-готино, отколкото да не вземеш. Много. Така е. Обаче сега като имаме 20 номинации за група на годината на БГ Радио, да. И нямаме нито една награда, това няма да ни спре да пак се турмозим. Да, в един момент. Ще трябва ли политика, за да вземете? Според тебе 20 години? Не знам. Е, не. Не, просто така се става. Е, бати доброто, и колко политически каза. Так, просто така е станало. Не, това няма да ни... Няма да ни откаже. Бяхме за предния албум за Океан, защото имахме там доста хитове. Бяха отиши с Жоро на награди. Такива сигурни, че ще вземем за албум на годината. Шат! Той беше най-якия албум на годината. Затова възе друг. Затова до година, като идеме на наградите, и вие и ние, просто седаме заедно на една маса, да. И всеки си кръка пиенето, никакви надежди. Всички надежди тук оставете. Да. Взимаме си пиене, седаме си на масата, и си подкръкваме изобщо там да си върви, дело да си чете, да си разказва кой какво има. Саше, остави сме ти една китара отзад. Ти гледам, че я придърпа чак горе, я качи. Да, нямаш някаква идея нещо да... Аз не. Да засвирим. Някой от тия дете знаеш? Е, не, знае си. Не сме правили ни сетлист. Не сме направили. Трябва да направим сетлист. Ще свирим, ако трябва нещо. После, айде, още твърде... Твърде рано. Как сте се запалили по тази музика? Тя е малко по-различно тогава от това време. Как сте я намирали? Как сте тръгнали по този Britpop? Как сте усетили, че това ви е на вас това, което ви идва да правите? Аз да ти кажа честно, се запалих брутално по музиката от Металика, от Грънджа, от Нирвана, от Pearl Jam. И после те влизат от вълна в вълна целият свят, нали? Постоянно във всички стилове така. И в рок музиката беше, директно отиде в Britpop,
от Америка отиде в Англия, после да. Пък някакво цялото стана като инди. Да. И вече то няма брит поп. Всъщност тя музиката се смеси, инди се води. Просто хората, които свирят на китари, по-панкарски, се казва да. Вече инди. Аз от гранч минах директно към... Към инди ли? Пънк, alternative. Така по баща ми, да, той много ми повлия тогава и той си беше маняче на тия неща. И от много рано той ме облъчи, ме мъкне там по концерти и така нататък и оттам. Аз даже сега с устава умекнах малко. Като така, да, това е голям пънк. По-диво е било? Доста, да. Пак си го имам, нали? Пак си го слушам, но то ти отваря, нали, хоризонта, като и търсиш някакви импулси, които нали, са сходни за музиката, която правиш. И... Аз имах такъв период, слушах такава музика, бе. Любимата ни група беше Simple Plan. Но те са по... Тако, по-тинеджерска. Да, тапотия, аз ги знам, да. Да. Много харесвах Simple Plan. Имах албуми, всеки работи, да. Викам, посетих се на време, викам, фанем, станем, бата, неко емо. Заеби, викам, аз си слушай си Eminem. И си минах към Eminem. Да, Eminem. Културата беше някъде там, по край това време беше. Да. И е Simple Plan, и Green Day, и някъде там тръгна емо културата. И аз усетих, че заех да пускам коса, заех да правя штроти. Имам някакви снимки, няма... И се спаси. Да, и викам, обръщай на Eminem и си гледай мачовете. И тега заех да ставам все по-странен, разбираш. И пак казвам, това са... Кажи. Там е... Да, той в Габрово, да не мисля, че много слушат Бритпоп. Да. Я ми каже, харесваш ли ти Post Malone? Ами той копале ви вас, ама при нас. Да, той е много комерциален, да. И обаче нали, по-романтичен. Такъв и той нали, свири на китара, композитор е. Да, но много хейтят в момента между другото. Ами брат, точно това си говорихме преди да дойдете. Вие тук беше баш мошен, със случито бяхме. Да, знам, той е голям пич. Да. И си говорихме за този етап при развитието на групи на изпълнители. Нали, винаги има един такъв етап, в който си да кажеме underdog и те хората гледат да избутат. Да, да, да. Обаче като те избутат на върха, те са такива, то го избутахме, fuck you, дай търсим новия. И всяко действие на този човек, който е на върха, вече е такъв, аре, мъкни, с тебе приключихме. Да. А пък той е безумно добър в това, което прави. Нали? Аз съвсем спокойно мога кажа, че той собственоръчно създаде поток в музиката, някакво обединение между хип-хоп трап плюс пънк, плюс някаква алтернатив. Той е супер алтернатив агент, да. Точно така. И въпреки, че той го създаде това, дали той го е създал, той го направи много комерциално в света. Да. Въпреки това, те в момента се опитват да го наплюят. Има някакъв такъв период, знаеш как е, всички тръгват с теб, после, без нищо да правиш, внезапно решават, че вече не си ти. Няма да успеят. Тая рядкост, който обединява хем, нали, хип-хоп слушатели, хем метали, хем альтернатив хора и това... Той пренял албум, беше супер инди. Аз там се заребих между другото. Гледахме един филм, как прави се едно момче, един хипстър. Те са каза, вече не искам хип-хоп рап да правя, дай тук, аз съм фен на Дейвид Боуи. И сини кухарки свирят с него и по цяла нож. Пич, според мен ще го издухаш брутално. Преня а то глед по-стана. Преня му албум е много успешен, според мен. А сега то е новия, не знам. А добре, на вас какво е отношението към хип-хопа, особено в България, към този стил? Да. Като, нали, защото са, за чалга няма какво да си говорим. Тук рапарите и тия са, нали, ясно е какво ще кажем. Никой в колата си не го слуша, нали? Да. Но отношението е ни към други, нали? Какво е отношението на вас към това? На нас не мога ни питате, защото ние сме израснали с това. Да. Нашто... Мен ме кефи винаги, когато нали, тръгваш и путаш нещо да. И си е твое, го правиш и... Сега аз нямам много допирни точки. Чакам децата да стина от там, нали, ме запознаят много повече, да. Но правиш ли си го ти и ако е готино, има ми кефи. Нали? Тоест няма някакви граници, това слушам, това не слушам и това е глупо. И знам, че има супер широк, как се казва, reach. Нали? Да, адски голямо покритие. Особено при много младите. Да. Да, и е яко, аз не си с кеф. Аз понеже пиша текстове от много давна и за мен е много важно хората да си пишат текстовете и да си и да дават много труд там. Защото, нали, казват, какво толкова е шоколад, че дойдеш с мен, глупости, тъпоти, напиши го, бе, дай. То с 12 реда най-трудно се пише. С малко труд. Ама и с много редове пак е много трудно, защото ще напишеш 5
пет куплета или да, там, как са да, при вас, пет строфи и шестата, като ти е селска, те ще кажат, копеле, ти си бати селенина. Да. Виж тук какво каза. Да, да. Но небето с морето и бе, го мима го 66-та в естрадата. Да, ние му викаме Риму от полковник на подполковник. Същата работа, да. Ние като голяма излязахме, имаше, той и аз тогава го пех, но беше много модерно да се пее Мен и Ден. Мен и Ден. Мен и Ден. И той сега ще дойде с мен, изпивам бавно твой беше топлия ден, тарабъра, ще дойдеш и с мен. И мен ми се струваше много яко, ма то преди нашата вълна имаше само Штурците и Естрада. Да, и верно, нямаше всъщност. Те, нали, естрадните текстове са по-такива разказвателни. Дали хазайката ще дойде рано, да, а пък нашите са по-такива по-относителни и може да си представиш да, един милион неща. Да. Точно така. И след това винаги ми е било много гадно, като 2-3 години като минаха и продължават хората да пеят Ела с мен в моя ден и стига с този ден и мен, бе. Да, да, съгласен съм. Има, а в чалгата, пък ние сме ги кръстили, текстове в нощта. Нали, в попа съм мен и ден, така е, но пък в чалгата са в нощта. Там е в нощта, после е сама. Тага, тама, магла. Ела. Ела, ела, в душата ми тага. Пред лицето ми магла. Само теб искам в нощта. В чалгата са текстове в нощта. После тя му е сърдита някъде в текста. Че, през деня. Че, да, през деня му е сърдита. Че, че той е играл 3 дни билярд с друга, примерно. Етки тъпизми, брат. Ама, е, да, затова ми е интересно, какво е твоето отношение към хип-хопа, защото там се залага на, на лирика, на текст. Да. Нали, на... Бе, дай да кажем нещо. Имаме много площ, за разлика от други останали, другите стилове. Точно, имаме да, много. Имаме текстове с по 32 реда. И това половина албум на група е това. Да, бе, като да, текстове. Дай да кажем нещо. И, и затова ми е любопитно, брат. Вие как гледате на тази работа? И аз като слушам и някакви неща, нали, сега Ицо Хазарта много го харесват, защото е голям, а той е, как се казва, сатирик, да го наречим. И също така текстовете му са злободневни. Да. Да. Много е хубаво да имаш смешки в текстовете. При нас много често има, аз измислям някакъв хумор, който си го знам аз, примерно някой си го казва, да, това е смешка, окей, ни познаваме Свилен, но повечето хора не го разбират. И няма ли емоция в текста, нямаш хит, батко. Да. Както виждаме сега с това парче на Молец, пичовете почнаха да пеят за любов. Да. Някои казват лиглювци, мацките ги обожават. Според мен за всеки хит, това е моята гледна точка, за да има хит, истински хит, винаги се нуждае, колкото и да е, винаги се нуждае от нещо носталгично, да носи някак носталгия. Не, някаква болка да, да носи. Да, да носи нещо такова. Може да звучи весело, нали? В мажор, ма да е минор, нали? Разбираш? Това според мен е много важно за големите хитове. Иначе има такива пуканки. Деца, тупца-тапца, няма ядове там, 20 лафа, все тая. Но за да остане, за да ти го искат и до година, и по-до година, и по-до година ти го изпеят, трябва в него да има една щипка, брат. Задължително е. И трябва да е елементарно. И нали, сложнотията да, за никъде? Не, трябва да е сложно, да. Да, това е висше пилотаж, да го направиш. Да звучи като нещо, да е, или да звучи просто. Да. Но всъщност е адски много барване там, да. Той албум много сме го барали. Аз много наше ли, да? Ма и като не сте донесли. Така сте го барнали, че сте остали у вас. В Замундата. В Замундата, хаджи ги стигли го от Замундата. Не, аз много мразя весела музика, трябва да си призная. Кажи, бе! Честно, бах ти израза. Кажи честно. И го казвам, не говоря за любовна музика, защото хората като говорят за любов, не говорят, аз съм много щастлив, барнах цончето, ние сме гаджета, глупост, точка, глупост. Писал, стандартните неща не ги искаме в този живот. Има, гледай за какъв свят живеем. Позитивната музика в момента не е на мода, не може тук на 500 км да се колят хората и скажеш, да, много е готин живота, небето е сино в нощта. Поставя, пич, ти не живееш в този свят. Ма за някой е така, бе. Не, за някой той, хора е така. Той за нас понякога е така. Ама пей за неща, които са важни. Защото да, изкуството трябва да отразява по някакси начин. Аз мисля, че за всичко има публика и ние сме публика, която не иска да го слуша това. Ама съм абсолютно сигурен, че има много аз съм публика, с него, която окей да го слуша. И тя да, може би фонова, такава, която приемат. Случва ли ти се?
да кажете нещо, което е много релевантно в света, но да са ви обидени на вас, че вие сте го казали. Да. И на мен ми също това е ужасно, брат. Казвам нещо, което... Той е очеизбийно, но аз го казвам. Вестоносец, разбираш ли? Веднага дай да убием вестоносеца. Как можа да го кажеш, бе? То малко чакайте. Зависи от новината, ли кажеш, вие сте тъпи. Да, ма дори и така да е, то е. Пак то си е факт, но... много, с много висока вероятност, обаче те хората не са дорасли. Но, но много често изпълнителите, музикантите, авторите, поетите, техната работа, аз някой път това съм го казал и на хора, които са ми задали този въпрос, ма що го каза. Нали, аз казвам, защото е така. Не е ли така? Е така е, ма що го каза. Е... Нали, и аз съм им казвам на тия хора, вижте какво, аз съм огледал, бе, пич. В смисъл, моите неща са огледал на това, което вие правите. Сега сутрин, като се събудиш и си някакъв мега рошав, не станеш, усмърдиш целия и се погледнеш в огледалото супер рошав, викам, сега огледалото ли ти е виновно? Абсолютно. Нали, аз съм огледал, аз съм го видял някъде това. Не съм си го измислил, го извадал от някъде, а тук извънземни ядат френски банички, развиш? Да, това, което казвам, да, това, което аз казвам, е това, което виждам. Обаче проблем, че ти си го казал. Имате ли такъв случай? При мен го има, да? И затова търса да видя дали някой друг мозко, дали бог. В личен план, не, сега като излизаме някъде на... Да. Е, в личен план, да. Но като излизаш с група, нали, имаш и някакъв контенанс, който пазиш. И сега редовно в интервюта, нали, специал в тия кондензираните, дето да. Нямаш време много да даваш контекст и те много обичат така да пускат въдичката и да те накарат за нещо, но... С годините свикваш и ги избягваш. Не? Парираш, то става е, ми, няма как, буксиране иначе, бата с телевизията. Иначе не няма как. Еми да, то затова толкова хора ви гледат, защото тук няма напрежение. Mm. Има, иначе, време, има време, да, има пиене. Да. Може си лафи, може си каем всичко. Два плюса. Да, при тото два плюса. При тото два плюса, да. Е, не, наистина голямо напрежение, много добре знаете, че там като ти кажат имаш 2 минути и кажеш 7 октомври, зала едно, остава 30 години, но, те иначе какво, детето как е, пораства, всичко, добре сме, репетираме, реклами. Да, и между време, кажете някаква история само набързо. Да. Ама някаква смешна. Да, да. То вече става, ба ти кажеш това. Да. И Панайот, Панайот. И Панайот, Панайот. И Панайот, Панайот. А, ти гледахте ли го това с Панайот? Много е смешно. И вика, круши, ям круши, пия вода, ям круши, пия вода. И има сере. Ама им преди, човека си го беше измислил това, като смешка и беше добро. Да. А тази, цялото това пиар нещо, което стана по случайност, ако го измислил пиар, става президент на България веднага. Бог факт. Ти това нещо да го издигнеш тия хора, които нали сега не бяха пика на България като факт. Артисти. Тази глупост да станат топ артисти. Почнаха тук популярните заведения Панайот да го викат. Да, сигурно, бе, брат, кичка, Криско и Deep Zone наприха песен за да. Панайот, Панайот. Сам май не я издаваха, защото те поснаха само аудиото и видяха, че хората прецениха, че е много тъпа тази песен. Не и май не направиха видео. Ама беше самата идея, че Панайот Панайотов той не е имал толкова копеле мейнстрим, толкова популярност, толкова по край него внимание не е имал и по времето на създаването на песните си, разбираш? Да. Той е много кадърен певец, между другото. Но той фърли 200 лафа за една седмица. Мижа в интерес. Да. Кой е шапа? Круш. Панайотов сере. Защото ям круши пива вода. После отиде в БНТ прави лицеви опори. Аз викам това брат трябва му направим, викам това трябва му направим YouTube канал и само да прави различни да бъде да, контент. То е топ ТикТок звезда. Да. Вие гледате ли ТикТок? Аз не можах да се запаля. Копе. Може си ми направи и аз си го изтрих на другия ден. Готино ли? Къде си го ползвал? Ами, ТикТока, къде го ползвал? Това, нали, скровата. Аз не съм исках да видя какво има. Имаш само чалга и някакви момичета, които танцуват. После ще ти се изчисти. Като види на кое спреш едно-две, алгоритмата смята, нали? Какво търсиш? Имам си там. Ще го изтегля. Защото мога да си го ползвал грешно. Не знам къде си го ползвал. Ако 100%. Си го ползвал в колата, примерно не става. Ако го ползвал в хола, не става. Не. Пробвай в Кенефа. Отрас! Това е най-доброто Кенеф на апликация, бата, ever. Не си... Силката просто пробва да свайпва лява и дясно и затова. Да, той не е свикнал нагоре-надолу. Сега го открих, оня ден.
Между другото, тая смешка с Кенефа, понеже сега си правим един фен клуб на Остава, най-накрая имаме много фенове, които голяма част от тях не използват Facebook, Instagram, им дреме на газа за социалните мрежи. И не достига информация до тях. Да, и в един момент решихме физически това да го направим, за да може тия хора да си контактуват. Та, нали, говорим си с групата и аз съм им казал много пъти, хора, 90%, то не е моя мисъл даже това. Да. От лайковете, които пускам във Facebook, Instagram, са докато съм в Кенефа. Човек няма време да гледаш сон какви бикини си е купила или каква китара си е настроил. Няма време, братко. В Кенефа, 10 минути, цак, коментираш и това. Ама то няма стойност това. Феновете ти да те лайкват в Кенефа. Пускаш новия си хит, тази си душата там, някакъв кървял си и накрая излиза тая... И той го слуша. И той даже той не го и пуска само лайка. Да. И ти гледаш примерно 1000 лайка, от които 950 са в Кенефа. Са били от Кенефа, да, точно така. Това е следващото ниво на location based. Аз знаеш какво, аз имах идея, понеже има такива клубове, дето са по-пълни кенефите, отколкото клубовете. Те влизат там, тупат ли другират, са по-правят, нямам кефт. И викам на Дули един ден, викам, братле, да направим дискотека. Ама викам цялата дискотека вътре да бъде един огромен кенеф. Викам и в кенефа, викам в кенефите, в малките стаи на кеф, викам, ще имам по две колонки, който иска да слуша. Да, който искам да си прави на друго. Да, обаче викам големото пространство, де трябва дискотеката, кенеф. Викам и е там, защото така не всички са в кенефа. Значи кенефа си е, бате, си е, той си е преко свързан с музиката и света. Така че трябва нещо да се измисли по-мащабно, да се направи един голем кенеф парти. Може всички, всеки си има собствена туалетна чиния, си с приятели си. А нека на село навън. Да, един голям клек кенеф, точно. Да, клек, да. Това ще е брутално. Моя син не може да разбере, че има външни туалетни. И му показвам там на село. Така щото, сигурно. Да, да, на баба ми Бог да прости. И той вика, тази, това не е много страшно. Ми страшно е, той вътре има само хвърло. Ние сега уикенда бяхме с децата горе в планината. На една хижа стигнала в един момент и малката ми дъщеря каза, че се е доходила до туалетата и аз съм да пишка, тя вика, не по-сложно е. Второто. И питаме, нали там хижарите, така да, има една туалетна, тя е външна туалетна, обаче така, нали, с духа. А тя Леонора се казва, тя не е свикнала такива неща и обясняваме концепта, нали... Концепцията на Кенеф? Се пише тая, ама как е. А че това си ти? Това е нещо подобно. И отива с майка и в един момент се връщат и само вика, като ходиш на там, внимай. Значи, дед вика, синът ти каза, че го е казал. Да. Значи, дед вика, това не е ли страшно? Кажи му, че кога си ходил на село и ти се доходи туалетна в 3 часа вечерта, тогава е страшно. Тогава не ходиш просто. Да, брат. Първо, те са на долния етаж. Точно. Аз си спомням, не, то ти се пикаш в едни легени, пикахме на това. Гърнета едно време. Да. В цукалото коридора, брат. И знаеш колко пъти като мах съм се спава в този цяла нощ, брат, всички пикат от това гърне и аз сутринта стана. Штак, право, брат, до вратата бутам кенефа, то тече, брат, купа стълбите. Дедо ми търчи вече шамарите, викам, ами какво да прати с това цукало тук, разиш? Това беха... Мале, как стигнахме до тази тема? А, ТикТок, ето. ТикТока отразихме. И добре, сега какво значи? Вие нямате ТикТок? Как да нямаме? Децата ни имат. Викаш веднага. Не, защото сега, аз гледам много от вашия стил изпълнители, тези от старите, от години копала, Юто, например. Те се разцепват, бе, брада. Те се разцепват, да. Те се разцепват, значи те са, как се казва, always on time, нали, с времето. Винаги са в крак, винаги са това, някакви хора има около тях, около екипа, който нон-стоп. Да. Нон-стоп ги будат, брат. Нон-стоп не остават в годините, в които са. Ние си имаме MySpace. Кажи честно, че има MySpace. За не подне, за не запознатите. Едно време. Нямаме, това беше. Имахме. Не, ние след ICQ и Skype. ICQ, IRC-то имаше, ICQ и Skype. Instagram и Facebook са основните канали. Знаем, че сме назад малко. Ба, стига, аз съм назад, какво ста? Да. Моля ти се, аз не съм толкова активен. Там, ама... Защото тук YouTube е много добре.
Ютуба върви, да, Ютуба е. А той е много приятен, защото ние го правим нещо като бунт на телевизията. Аре, да си каеме ние, да се забавляваме, да си изкараме хубаво, да видим дали могат да дойдат хора, които са ходили се в телевизия, да дойдат и да си изкараме 20 пъти по-яко, брат. Айде да имаме повече резултат от тях. Да имаме, нали, чисто като излезнеш на улицата, после да има повече резултат. Да дойде някой, да, така, да, да. Там, от това, ако го правиш... Да ти дойде на концерт. А, така. А, ето това. Това е първото място. От това, ако го правиш като хората, т.е. такъв формат с един куп екип и всичко, нали, тогава става яко. Това е 0,2% примерно целия контент. И там имаш 99,8%, което е... Нима в музиката не е така, Саш. Абсолютно си прав. Да, да. 98% е... Да, да, така. Така. Ето като казва БНР преди малкото, тогава исках да ти задам този въпрос, ама Саш се върна на него. Че тогава само БНР е имало, нали, по това време. Хубаво, сега има БНР. Има. Никой не го слуша, да? Те между другото ни помагат сега едната концерт. О, добре. БНР София, най-якото радио, да. Слушаш БНР? Радио София слушаме, да. Добре, имаше, опитаха се да вкарат закон за 50% българска музика в БНР. Нищо не стана. Толкова ли е зле в БНР? Не пускат и българска музика 50%. Пускат, според мен. Сири, що се случва това? За какво е този закон? За какво ти? Той може да е повече от 50%. Именно, за какво е тогава този закон? Аз не разбрах тогава за какво беше, но съм против по принцип. Поред мен тогава беше малко да се напомпа една партия, точно преди да падне правителството. Точно. То беше ясно, че няма да стане. Беше ми на гости Ицо Хазарт на Минаценец. И разказа как такива неща се правят с цел... Целта не е да бъдат премахнати, нали, да бъдат неприети тия закони, но за да бъде да се създаде имидж на една определена партия като голям национализъм. Ние сме за много загрижени. И аз тогава спомням този закон. Бе, 50% за българско национално радио. Аз съм такъв, ма чакайте, то го има. То го има. Това като да има да гласуваме хлеба да бъде 1,20. Той е толкова. Абсолютно излишна е тая дискусия, да, защото... Това правим. И добре, сега има много музика. Според мен комерциалните медии, мейнстрим медиите, биха били много отворени да въртат вашия стил музика. The Voice, City, такива неща, биха били много open за неща. Защото The Voice по едно време, The Voice, нали, малко по-различна музика, пускат повече към вас, но имаше един момент, който почнаха да пускат Джерам и Остава много. Някакъв експеримент направиха с 2-3 парчета наши, директно от клубовете, както примерно София Лайв събираме 300-400, отивахме на 800-900. Само The Voice, защото City там не провървяхме. След това с Внимание, Океан, Внимание, два хита. Директно отивахме към по-големи зали. Ето. И това, защото това са едни млади, те са деца, тинейджери, които те няма къде да стигнат да остава, защото те не слушат Z-Rock, FM+, BG Radio, там тия, които ни въртят нас. Вие нямате TikTok. Нямаме TikTok. А пък вие пък TikTok. Така че, където имаш достиг до млади хора, е по-добре. Добре, а защо тогава не са продължили в тази стилистика? Знам, по едно време спряха, нямам идея, защото ние направихме още там един следващия сингъл Самолет, пак с хубав клип, скъп. Казаха, нямам интерес вече. Край, гейм овър. Не, те може би, аз ще го кажа, честно, защото съм говорил много с хора от The Voice of City. Въртат това, което има количество от него. Ако завъртат вас и Джереми, другата седмица трябва да завъртат вас и Джереми, и по-друга седмица вас и Джереми, и вас и Джереми, вас и Джереми. Да, да, малко става еднообразно. Докато когато те се открехнаха към хип-хопа, защото те в началото това беше радио Мила някога. Да. И те бяха поп-радио. Бяха си поп. Беше си Рики Мартин, какви бяха там. Е, такива въртех. Като станаха телевизия вече The Voice, пак си продължиха с поп-музиката. Често ти казвам, нямаше Eminem. Никой не пускаше The Real Slim Shady и 50 някакви такива рапове. Имаше предаване, в което имаше рапове. Да, и то имаше, точно така. Имаше един определен много малък период за хип-хоп, то никой не го гледаше, това беше много къс. Обаче като се открекнаха да пускат български изпълнители, не си спомням кой почна конкретно, може би Абсурд и Криско. Оттам насетне в то вече има количество, има какво да вземеш още. Да, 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 и да си избереш. Да, сиреч, мога кажеш, Криско и Абсурд отпадат, но ние имаме 100 кила. Той е скандал. Това. Има от какво да береме. Да, докато при вас отказа, съвсем сериозно, ви го казвам, може да бъде не, ние не искаме Остава и не искаме Джереми, ние не имаме достатъчно с какво да работим в тази посока. Това като да отразяваш спорта поло в България. Сигурно има един матч. Ама може ли да го слоеш на новините? Нали? Да, да. И по този повод, въпросът ми е, български групи с алтернативно звучене. Произлезли от вас. Оттам започнали. Вдъхновение. 100% тия хора си идвали на ваши концерти и са казали, ей, Сашо, ей, свиле, ние имаме група, ние правим това.
Взимате ли примерно такива за подгряване? Има, постоянно, да. Постоянно, дайте някакви имена, дайте, дай да ударим рамо на стена, на стила. Ми сега, оня ден, кога беше в Пловдив, едни млади пичове, Лефтис, се казват, mm-hmm. те са от Добрич, от Шумен. И познаваме от тук, от дубките в Софийските. И да. Извикахме на античния театър на 1300 човека. А, така. И той можа да повярва в вокала. Той така хвали, Коста! Реално, каквото има значение в алтернативната музика в България в момента, в един момент ни е подгряло. И в най-честен случай това са били първите им големи публики, които са виждали. Дали да. Са Джереми, дали са HSNY, дали са Джин Моник, дали са тази скоро Hugs and Handshake, които да. Много ни кефат. Inner Glow. Който се сетиш, тогава имаше Bears and Hunters, вече ги няма. Който се сетиш и винаги сме дали ети нашата сцена, точно ети това, нашата да. Публика, защото ние вярваме в тия неща. И... Не, но по-дълго пътуване. От тук до Нова Загора. Ходяхме за един приятел. Света. Пуснах на хората, които бяхме в буса. Това бяхме горе-долу. Пуснах им да чуят HSNY. Те мисля, че в Манчестър бяха тогава още... Те май живеят, да. Да, Манчестър. Драго и прочие. Те не ги бяха чували. Като им пуснах ти неща, жени конкретно, и това са българи? Викам да. Аре, стига, има толкова талантливи хора в този стил в България. Все още? Нали? Някой го прави? Да. И Джереми, и вие, и HSNY, и Handshake, и това са страхотни неща, брат. Това нещо обаче трябва да влезне. Трябва да влезе. Там, дето ги прави от 200 на 800. Точно така, в мейнстрима трябва да влезе. Вижте, тук няма как ние да ги направим толкова известни. Защото ние си имаме наша работа. Това ще така, да. Това не е и вашата работа. Сега идват, бяха, нали, Лефтис, сега в НДК ще бъдат анимационерите, които са ни, да. Те са от нашето поколение, но понеже сме като братя с тях, мери, ще свирите на голяма сцена с нас, да. Приятели, но те младите трябва да се го изживеят самите те. Стръгало. Едно време беше Ошипка. Не знам, вие сте млади, ма. Ошипка беше едно мазе за 100 човека, което събираше по 400 човека. И ние бяхме там като рок звезди, аз като минавах и само вика, свилен Жоро, да. Почваш да пееш там първите ни парчета и от толкова беше горещо, че мацките припадаха и не го казвам, това не е готвено. Да. Мазе, довиждане. Да. Две стаи, които събират 400 човека и всички говореха в София. Абе, има един клуб там, такова underground София, всички хора там и всички хораха там. И това беше откъдето тръгнаха всичките групи. Оттам се завърта. 400 човека в едно мазе. Иначе може да направим и военния клуб. Mm-hmm. Идват 800. Mm-hmm. А сега има ли такова място? Аз си спомням някога, бекстейджа беше тук до нас. Бекстейджа беше брутално. Аз ходех там, да. Абе, имах такъв период, човек ще, няма, ще ви разказвам някога. И сега София Лайф Клуб, може би, терминала. Там е много газарско за тази работа, брат. Не самия пилис на това нещо. Не, бе, не е толкова газарско. Не, че малко е кабаре. Често ти казвам. Малко ми е кабаретно. Визита е такава, обаче да. има си много такъв... Има си атмосфера на музикален клуб. Има добър звук. Има много добър звук. Много визията добър. Отзад. Не можеш да слагаш видео в готови неща. Да. Суинга също е такова място. Суинга, терминал едно, строежа. Много. Ама някак си големи. Ма някак си големи. Няма го онова да кажеш ти в малкото да се зареди, оттам енергията да тръгне. Сега тръгват от места, които са си копали за концерти. Да, извинявай, ама са терминала. София Лайф. Това си места за концерти. Да, прави си. Трябва да има един бекстейдж. Трябва да си дупка. Го разработят, да. Трябва да има. Прави си, да. Това е част от форума, която им трябва. Това е част и от вашата култура, от там да тръгне вълната. Да тръгнат пак обувки, да тръгнат пак начин на обличане, стил, подход, нали? Защото според мен всяка музика тя е поп-колчър. Това е най-яката част. Въпреки че тогава вече. Да. Когато една музика има поп-колчър, става сила. Става силно. И ти с гримовете, и с черното, и всичките тия неща, брат. Това е. Рамон Сен, помниш, имаш една група някога, едни дачани ли бяха? Да, ти. Ти хита, бе. Точно така. Да, и... Стила бе всичко, то всичко по тебе. Дали, ако ще си с подпънка, брат, отутре са всички с подпънка. Абе, важни са тия неща, защото в момента или гледаш съседа ти свири някакъв, което ме е гадно, нали? Там тук да. По тениска и шорти, как си го виждаш и като си мия колата. Или гледаш някакво, което е тотално извънземно, което нямаш никакъв допир, никакъв достъп. И точно това, нали, хем да е локално, хем да е на
по-малка сцена, хем обаче да имат някакво пространство, където да се изяват и да са готини. Да. И да не са такива деца си мият колите. Да са излязли от това и да са имали къде да си влязат в ролята. Точно. И, да, малко не съгласен съм. Вие сте окей, защото вие сте на, на върха на иглата на това нещо. А, виждаш как по някакво... колата по костюм. Не, имам предвид, имам предвид на, на самия стил. Вие, вие доведохте поп колчер, вие направихте, нали това, как, дед как и сега за грима. Вие да. Доведохте такова нещо. Но сега сте на върха на иглата. Но за да продължи това нещо и за вас, и за останалите, вие като пробиете, по вас трябва да има дълбочина. Дали да, това, да, дето се е случило с Давойса. Това е идеята. Това е идеята, тия малки. И това, че давате на тия момчета да свират, да видят тази огромна публика, ако ще разберат сърмите, ако ще се надъхат, и то си е техна работа, техна живот. Те се надъхват, това е много добро. На нас, като дойдохме тук в София 99-та и нито една група не ни е казвала, ела пич, да свириш много си як. И това беше, това сега искам да наобратно. Да. Ми не, тогава групите, които бяха популярни по такива алтернатив групи, никой не са казвали, ела, остава да свириш преди мен. Ние даже им даваме хонорари, което други музиканти ни казват, че сме бълъци. Обаче аз искам, като свират тия тя. Малките хора, те да знаят, че си изкарват някакви пари. Точно така. И това е професия все пак. Та, много малко хора са ни помагали едно време. Радио Тангра беше тогава, Кирил Марчко пускаше... Нашите парчета нямаше много. Косми Марков, Бълго пусти. Добре, да и как така се пробива до такава степен, до легендарен статус, при положение, че няма откъде? Няма чегъртане. Ние нали сме селен дори. Аз съм от Габрово, Жоро от Казанлък, Боби от Карлово и Даниела от Сопот. Аз съм бил. И от Берлин. Този берлинчанин, е, той го не го вземе. От селската част. Ние го вземе от... от... Да. От източния Берлин. А моля те, видяхме го там, нямаше какво да еде, го взехме. Купай там с една лопата, викаме, ела в София. Айде, ела, купай си тунел за София. За западен повярвай Берлин. Ми, а повярвай ми, трябва ти е толкова дупка, сигурен съм, че Хитлер е прокопал на там. Само трябва да попаднеш в него, брат. Да, оказа се, че има метро преди Втората световна война. Да, пен, сигурно са направили някакво тесна линейка отдолу да минава. Да, сигурно. Берлин-Люлин, примерно. Берлин-Люлин. Берлин-Люлин. Штрасе. Са, ходиш си в Германия? Тък му бях, да. И? Тък му, еми... О, сега това е ми много такъв мета въпрос, защото нали, от едната страна се прибирам вкъщи, от другата страна за 15 години много се е променило. И сега постоянно си в такъв мост, сега хем си е... Хем си го знае всичко, ама хем ти е малко така, вече се чувстваш малко не си... Чужденец. Не чужденец. Не. Може би от съседното село, примерно. Да. Или от съседния град в този случай. Но има така, изведнъж има тук нещо, изведнъж там намериш както трябва. Изведнъж... Някой паднал ли е на тротуара? Паднал по гръб, другиран, защото ние бяхме в Германия, имахме два концерта на миналия месец там. В Франкфурт и в Кьон. Кьон, да. Бате, с ръка на сърцето. Аз толкова наркомани в живота си не съм виждал. Най-страшното място, където съм ходил по света, ние сме ходили да пеем на доста места по света. С Лъчето и турнета и в Европа, и в Штатите, и... По-страшно място в Германия не съм бил. Така ли бе? Да, брат. Това е най-страшното място. Не искам да... Там ние не искаме да ходим пак. Така ли? Да, викаха ни, как ни няма да отидем пак в Германия. А на нас не е много хубаво в Германия. Ние сме свирили 100 пъти. Сега си оправя косата ми казвате. Не, добре си, добре си. Так, так. Сега може би... Дойчланд. Добре ли? Най-страшното място, което съм виждал. Двама бяха умрали на улицата. Трябва си смените там вечера. Агенцията, която ви организира. Ваканцията там. Брадър, ние сме в Франкфурт и в Кьон. Знаеш, ние не сме в Олсбург или нека. Да. И излизаме от клуба на отсрещния, на този тротуар, вечерята. Да. Всичко е супер усмихнато. Да. Целувки, прегръдки. От друга страна, паднали така. Да, пияна. Гадория, вате. Викам му на то, снимай го. Ма на другия тротуар пък им даваха вече. Човек. Той вика, не мога да го снимам, той е умрял. Те са мъртви. Да, и аз викам, това е само тук. Ходи малко по-натам. Същата работа. Една улица. Беше дълга 100 метра, брат, към нас. А, е някакъв кофти квартал. Четири поста с дилъри. Четири поста с дилъри. Е, има го се. Не бях виждал такова нещо, брат. Полиция, един полицай не видях. Викам, Германия е станала студентски град, брат. Ама, не. Един приятел ходи сега в Ливърпул. Страшно. И си дойде от Ливърпул и каза, тук най-големите прасета в София са абсолютни първолаци в сравнение с Ливърпул G. Напълно съгласен с това.
пием си там в някаква бирарика кафенца и чакаме концерта и бирички, кой каквото иска, излизат от фабриката. Нали, Ливърпул е такъв... Да, то е работническа, да. И почват да излизат зомбитата. Ето. И аз казах, че никога повече не иска да ходя в Ливърпул, а ние сме били 150 пъти в Лондон, и бати якия град. Да, там да, такива да, неща да. Няма. Бил съм, би не малко за мен повече. Защото такива неща, които не сме виждали в Англия, аз другаде не съм виждал. Да, това да, някаква, да. Примерно някаква банкерка видна, тук с полички, там риски, всичко това в 5:30 следобед, някаква супер размазана в някаква спирка да. За автобуса, да. Амачао, т.е. Мато. Главата на сега, така и тук тече една така. Та, тотално чао. Правят се на мармала. Отивам на ние, мармала. А, значи, там ще кажа някаква история, така, понеже сме послани на тази тема. Шо не, да разкажем истории. Хората са ми интересни, така или иначе. А и тия, за които ще разказваме, не ги познаваме. Да, а, какво ти кажа? Не, може да измислене герой. Може. В Лондон сме... В Лондон сме първия път. Бе, всички ход нормално, всички ход. Ние сме в баш центъра, в Сити, в Ай, чудо. И си ще гледай каква е Европа, майка му, стара Европата, Европа. Видиш, и по едно време мина 7 часа и излезнах, как викаш ти, зомбите. Същите хора, бе, брат, той е с лаптопа на гърба, прибрал се от работа, нали, виж, ризичката, това е най-ведрият човек на земята. Влиза в едно заведение, излиза след половин час, мата хари, брат. Нема диша, не мога диша. Влачаш го и... Викам, какво става, бе? Развидеш и постоянно такива, насякъде. В един момент от 7 часа до 9 стана мато. Целият център. И аз го питам, този дет ни е довел в Лондон. Викам, брат, какво става тук? И той вика, така са англичаните. Свършва вика работа 7-8 часа. Пъба, пъба. От 9, точно така, в пъпа. От 9 до максимум до 10 часа. Пия, вика, 13, бири всичко на екс. Напива за колкото може. Завличат си го вкъщи, спи, събужда сутринта в 7 часа. Трезва на работа. Ти е пак на работа. Обаче, както каза той, правят се да не могат да стоят, бе, брат. Да е гнусно. Да е гнусно. Кажи ми сега за Пловдив. Айде, да. Мани, Германия, Берлин, Лондон, изговорихме. Кажи ми за концерта оня ден в Пловдив на театъра. Много добре беше. Пяли сте там? Пантичния? Не, малко е за нас, не. Знам, да. Извинявай. Трябва да си направим етап. То нагоре има много място. Да, не съм го видял. Аз съм отидел отпред. Ама ти отпред, другите. Ама не, той има и отзад. Добре, ще идеме. Не, много готино беше, защото един наш приятел, който се занимаваше там с сцената, беше го направил по друг начин. Античният театър, както е така, нали, тук отзад са тия каманаците от едно време. И той е, ти всъщност свириш и пееш на самия пот. И той вика, майна, ще стои малко като сватба. Нали, 1500 концерта правят на година такива. Да. Сватба, точка, сватба, нали, няма. Нищо. Спи долу, и това е, да. Да, и ще го направим по друг начин. И дигна една сцена към края на там на подиума. Да. И изгледаше малко по-юто, се едно си в средата. И стегнахме беше... напред, т.е. към публиката. Да, сцената беше се едно си... Да, защото тя сравнително далечко е... Обикновено да. Гледаш още първия ред, гледаш надолу и с бинокъл. И виждаш го да, на 30 метра, да. Да, и ние, нали, дигнато и напред, реално пред, точно пред първите три реда. Да му усетите публика, да. 5 метра бяха първите, да. Супер яко. И отзад имаш адски ново място за... Светлино шоу там, mm-hmm. Нали, контражури. Отзад по тия камъните, като е. Точно така. Да, точно така. И зад па камъните, нали, се вижда и силуета на града. Да, да, да. Стана. Бомбон. Хора ком, да. Да. Иван Неделев се казва, мега агент наш приятел от Пловдив. И той е убеден, че от сега нататък всички концерти ще са такива. Нали, на ето това ми е въпросът тогава, това е хубав въпрос. А върху сцената на НДК ще градите ли сцена? Върху подиум, айде, да не сцена, но подиум. Ай, не мога да кажем сега всичко. Добре, окей. Ще има някакви екрани отзад. Ще има екрани. Турим два телевизора. Ай, ще подпрем два телевизора. Някакви по-големи там, големи, може големи. Отгоре да е. На единия пуснете тиктока вашия. Да може с новия, с нула фолга. Нема до края на концерта, кажеш, сега тук сте 3000, всички си тук горе да ги стричаме. Как ние гледаме TikTok и ето това ти е... След концерта. Да, защото правят трендове, вие правили сте музика, тренд музика. Музика, която правите парче и ти звучи като тренд и викаш, бе брат, това много е кетчи, много е тренди, ще стане пениза. Разбираш ли, като... Знам ли какво така? Пепо, какво направи, бутна това ли е? Здраве, да. Не бе, ние като правим парчета, винаги си мислим, че ще станат хитове. Ама те понякога не стават. Е, логично, винаги е така. Да. 100 от 100, бате, е едно трудно. И точно казват, ето сега шоколад, мега хит, бара-бара. Мега хит, направим... аз съм взел шоколад, даже да ядем.
Да, ме дай го изведем. Дай го точно, когато е поело тук като нас. Дай да сипем по една глътка, защото ми стана напрегнато. Ай, то е тежък момент. Не, нали казва цялото. Ама, вие сте взели шоколада, бе? Що изяхте шоколада? Мерси. Доли, кой взе шоколада? Няма представа. Може и аз да съм. Братовчети според мен. Братовчета. Каква тази работа сега взеха шоколада, взеха тук? Ахмо черпете са тук, че за... Мале! Оп! Не ми го връщате. Тук хората си представят отзад всичко, както една кофа за буклук. И само се пърля ванът за шоколади. Той е... На здраве! Значи, пичо, ега ти хубата среща, ега ти хубава. Радо го виж как благо върви. Аз ти кам, на наградите трябва седнем заедно. Седнем заедно. Аз да вземем нищо, има много важно. Абе, ние ще си вземем уиски, а по другото няма какво да го взимаме. Кажи сега за шоколада, трябва да разкажеш. Ами, нали? Пускаме шоколад далечната 2004 година, когато ти си бил на 5-6 години. А стига го пусти, аз съм бил на 5-6, бил съм на 15. Да, на 15. И поредният сингъл не остава, викам, там ще влезе в топ 100 на 68-о място. Е, глупости. 90-то, 100, айде. Разбрах, какво ще кажеш. Сингъл. Защото аз знам резултата. Да, да, изведнъж почват хората да ни пишат, може би имало MySpace тогава. Човек, бати яката песен и почнаха радията, оп, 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 оп. Обаче пак винаги го казвам, нашите песни, ни най-хубавите, ни най-тъпите, хората ги чаткат за 3-4 месеца. Отнява малко време. И шоколад да, стана късните, от февруари, беше сингъл, стана хит чак юни месец и я чатнаха, че е хит. И за 4 месеца някъде вече стана номер едно там всички класации. Много време изкара тя в топ 100 метър. Не, че я пазим нещо, тя си върви, нали, той после с Океан стана също. Да, се, това е тръгна да разказвам, че нали, те каза, таре бе, напишете още един шоколад там, с тия, глупости, с тия депресии, с тия старгалки там, с този английски албум. Не става втори номер, не става Шоколад 2, не става там на YouTube One 2, не става, ако не направиш... Някой да опита да си направи второ дете също като миналото. А да видим как стане. Да, да, абсолютно същото. Може стане, да. И после като направихме съвсем друго парче, като Океан, което е балада, тя да, е съвсем друга. Да, като казах дете. Да. И тя гръмна пак така, без нищо. Изведнъж почнаха да пускат по The Voice, да, такива различни медии. Какво стана, бе, братко? Ние сме очаквали, ти я пускаш, то става, какво ще стане. Е, да. Хитовете така стават. Каквото и да ти е нагласата на тебе, тя решава... Да, да. Аз знам за много песни, че ще станат номер едно и те не стават. Да, говори ми. Говори ми. Пускаш и то стига до тук. Хита е... А разликата... И... Намирате ли разлика от хит до песен? Аз намирам такава разлика. Тъй като аз съм го започнал, ще го довърша. Аз намирам разлика в хит и песен. Сега, хит да кажем, кой изпълнител да използваме като хит? Хит, не, графа, може да използвам графа? Да, това е хитмейкър, да. Да, да кажем, хит е Дим да ме няма. Това, да, това беше да, мега хит, да. Но песен е Давам всичко за теб. Това абсолютно е песен. Това е нещо, което остава. Тя ще му и последната как, песен за всички. Как? Това е нещо, дето остава. Да. А ти го гледаш от гледна точка на как се подхожда или на стойност на песен? Защото на мен е много трудно се определя. Защото има хубави стойност, песни, които не са хитове. Да. Това абсолютно, така, да, това абсолютно. Ние имаме една песен, която тя не е била сингъл, тя се казва Стоп. Mm-hmm. И едно време, като излезе, почнах да я слагам последна, нали, за Стоп. И тя да, свършва така, Стоп, край. Така свършва албума. Да. И я свирим на бис, Стоп, край. И след това никога край не свирим. Да. И тя стана бати хита. И това толкова години от нея, обаче хората искат вече като на нивото на най-големите хитове. Да, като да не е накрая. И понякога не я свирим, примерно има тайминг, ако е община 10 трябва да свърши. Точно, да. И те се сърдят после. Защо не свирихте Стоп? Защо свирихте примерно или коя си песен? Ми сета ни стигна до тук. Да. Не стигнахме до Стопа. Понякога така се случва, нали? Промениха закона там до 10 часа и малко да, го издухваме. Всички го духаме, да, като външките, си, да. Да, и като пеете последни, и последния много често, като са закъсняли предните, и вместо час и половина имаш час и 10, а сета ти е час и половина. И си го натаманил перфектно. Да, хитчетата са накрая. Точно. И 2-3 хита накрая ти изгърмяват. Увисват. Ние знаеш какво правим? Имаме един човек, той ни е менеджер на терен. Той се разправя с къде отиваме, кога отиваме, в колко часа, какво не се занимаваме с нищо друго. Ние само отиваме. Той ни говори в една слушалка тук в Инира. Ага, и казва, имаш 15 минути. 10 минути, 15 минути. И ние знаем веднага какво отпада, за да стигнем пак до хита. Mm-hmm.
Примерно той казва, остат 15 минути и ние знаем, че са има още 5 песни, които са отпад веднага. Директно в сета последните 4 хита. Да. Бам, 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 бам. Нали? Координация нон-стоп. Аз съм гледал Слави, па си слага часовник долу. Тогава ние си гледаме в телефон. Ама той е Слави с така, с такъв, така, кукумявка. С да, точно така, с два не жилата, да, другите, как се казват? Вибратори. Шарк. Значи шарки, да. Две шарки. Да, разбрах смешно. Сам разбра, да. Да, разбрах смешно е. Спокойно. Да, спокойно. Защото понякога казва страшни смешки, нещо, говорим нещо сериозно и аз се разбирам, смешката не се хиля, защото имаме по-важен разговор и той абе, страшна смешка, казах. Да, оценяваме, а? Да. Оценяваме. Дай 5 сега. Ще се смея, обаче имаме работа, нали? Нещо обсъждаме, той е так. И ако нямаме нещо бързо да свършим, ще се хилим. По принцип, във всяква такава, на здраве, във всяква такава група, общност, клас, е тая, нали? Винаги има един е клона, един е сериозен, един е сваляча, един е екват. Моля ги определиш такава вашата група. Басиста ни е сваляча, 100%. Така ли? Ами, да, всички сме много различни, между друга. Еми, добре, да, дай ги продължим. Но понеже аз, Сашо и Даниел най-често пътуваме в една кола и там хумора при нас много, много по-леко върви. Всеки от нас има различен хумор. Даниел е малко по-страдлив. Той така като, при нас каже хубава смешка и той е, да бе, иска да я омалуважи. Абе, да, бе, там твоите тъпоти и каже някаква друга, нали, да, реши да я убере. Да затапи, да го one-upне, да. Да. Айде, топ са тази смешка. Мале, е, кола, ма пътувате вицове, разказвате всеки тъпости, да, истории. Да, сме петимата, е най-готино с някакви бусове. Значи с коли, като пътуваме, се разделяме, да. А добре, да, не сте ли си мислили такива неща, примерно като връща назад времето от лайфове, от такива ситуации, какво пале, мама, какви тъпанари сме, какви тъпоти сме правили, какви неща за това. Зверски тъпоти, да. Нали? Защото при нас са минали 10-11 години, брат. Аз сега като върна лента и съм такъв, майка му, дел, нали, как сме могли? Това са ужасно смешни ситуации. Примерно, най-малкото звучи тела, няма па падне некъде, разбираш ли? Това отскоро. Това отскоро. Пада върваниста. Нашия звучи тела, няма падна от един джет, да си щупи ребро. Не. Разбираш, еми не, ама смешно, за какво да направя? Падна там, щупи си. После го вадихме с един катамаран. То е, бати, чудо. То с падане има цял каталог. Да, имате много весели истории. Кажи, разказвам. Има много, ама те повечето са някакви пиански истории. Хора падат от високо на дълбоко. Чакай сега сет. От високо вика на дълбоко. Представи си, това пиеш някъде някой понтон. Не бе, от сцената имам предвид. Е, там няколко пъти, нали, както е висока сцена, отзад имаш някакви платнава, те не уплътняват съвсем. Да, и гледаш просто в един момент го има човека и в следващия момент го няма човека. Е, сега разбираш и що е равна сцената в Пловдив. Там няма къде паднеш, няма надолу. Това чужденците така пеят на ниска сцена, не като нас. Да не, да не пеем, верно, нали? Защото те са бързи. Да мога... Е, големи глупости сме имали, но един много смешна история се сетих. Точно Шоколад беше голям хит и аз, нали, Габровец е провинциалиста, тук в София е пробил и свирим в един клуб тук в центъра на София. 200 човека, пълно претъпкано. Да. Примерно 200-300, не знам колко много. Да. И сега на Шоколад, аз вече съм бонал от Юто. Да. Почвам и излизам. Между другото, вие ми напомняте на тях, между другото, да знам. Благодаря. О, Нечу! На Юто, на Юто. На Юто. На Удве. На Ютото. На Ютото. Я дай това на се. Не, тук май той ще носи нос. Чакай, дори ти що ставаш, бе? Взема ли? Той е верно, че ли го бехме назначили за сервитюрка. Верно, че така беше. Аз продуцент на лед. Кажи за. И ти излизаш и много съм важен. И вече риза, панталон, много сме брит поп, търъбъра. Да. И на Шоколад настава на средата има едно падане. И аз се слезеш с мен. Те пеят всички, аз съм влюбен. И ба, удължаваме го и се събират една тумба с момичета. Не знам какви бяха. И се бяха разбрали предварително. Едните ми
Докато аз ги разпявам хората, не, въобще, даже ги, аз ги видях, че мислех, че са фенове. Да. И пеят. Едните ми разкопчаха панталоните, ми смъкнаха панталоните, другите ми разтаковаха ризата. И останах по боксерки. И към, бай гани, о, прави си ръзвайна. Мацките ти са буха гащите. Да, брутално е, брат. Брутално. Кажи, бе. Много беше смешно. Е, аз покрих там, так, так, так. Е, да, не, това е така. Е, така. Беше брутално. Майко. Не, бе, не по-далече, глупости. Още по-близо. Те се бяха разбрали. А един път една наша приятелка, тя вика, вашите фенове малко са като секта. Това е много добре, между другото. Това добре, е много добре. Сега ще поговорим за тях, да знаеш. И беше само тази смешка и почваме сериозното. Абе как? Отиваме в София Лайф Клъб, там нещо представяме, много хора, пълно. И тя застава точно където са най-много жени. Да. И така с къса поличка, че те днем видят тук от камерите, и се навежда. Да. И се носи събува бикините и ги хвърля по мен. Те ме удрят примерно в лицето, да, и падат. Ага. Това е абсолютно измишльотина. Не? Тя си с бикини, просто си ги държи в ръката. Да, да го направи. И го каза после. Бяха изяли. Щяха да убият, да. Що? Селенка проста, ти знаеш каква е тази музика, ма. Как му си знаеш? Селски неща да правиш, момичето си прави смешка. Е, да. Беше много яко. Да, като кажеш, като секта. Това е заради усещането остава, заради енергията, заради всичките тия неща. Това създава такъв сектизъм към групите. Особено пък във вашия стил това е много... Много окей, бих казал. Много окей, защото... Окей, да. Е... Значи не си си предал хората. По някакъв начин. Не ли? Абсолютно е така. Ако приемеш християнството, как е 2000 години сега, да не се сравняваме. Чакай, че... Не, глупости. Въобще не се сравнявам с никакви религии, но когато много дълги години вървиш в някаква посока и хората я знаят, да, и нали, ти правиш наляво-надясно, да, но не ги предаваш и в един момент хората ти вярват като на брат някакси, като на твой приятел, голям приятел. Да. Е, добре де, ама ние пък сме артисти, бе. Ние пък имаме нужда да експериментираме. То това ни, това ни, това ни, това ни експериментираме, създава. Експериментираме, да. И между другото... А как приемат те експериментите? Как приемат кривата? По-скоро... Винаги е така. Не. Той, след това не продължавате ли обаче? Нищо, че са казали не. Продължаваме, да. Глупости, червеният албум, който английски ни изядоха. Въпреки, че свирихме Лени Кравиц, Пласиво, Леди Трон, 150 звезди подграхме и тук и в чужбина свирихме много. MTV ни пускаха, да, някакви парчета. Не, че кой знае какво, нали? Абе как не е кой знае какво? Аз не го помилиш. Тук в България... България спряха да ни пускат радията, казаха на български само, ви не знаем, че правите хубави текстове и на английски ни блокираха. Ние затова спряхме сега с английската, за да влезем в квотата. Не, ВНР е супер. Нещо щях да кажа много интересно, когато по тия сега говорих за английски. Айде, но здраве, до 10 сетиш през това време. Това ми беше въпрос, дали... Кривването. А ти говореше за това, че защо стават така като сектанти, че когато не ги предаваш, те остават с теб, ти оставаш с тях, вие сте едно тяло. Тя самата идея е тая идея, нали, да вървим в една посока. Номерът е, че ти като артист може да си кривваш наляво-надясно, може да си правиш джаз албуми, ако искаш. Но сега имахме един сингъл, Зимата, който се казва Мама. Да, и той това ми е любимия клип, какво? Така ли? О. Просто много цици. Да, много цици има. Това е рап клип, бате. Просто нали? Друга идеята, но е рап-клип. Рап-клип е, да. Не, наистина. И понеже текстът е малко по-различен от стандартните текстове на Остава, и ни изядоха. Изядоха ни за този текст. Имам приятели, които казват, простете му на свилката, стига. Нищо. Мама... Е, стига бе, чакат Ми не, защото текстите, нали, чакат по-старите ни фенове, чакат мъничко човече, по-депресиращи парчета. Да. А тази песен не, че е весела. То се пее... Ще разкажа на мама, че любовта я няма. И цялото нещо, като го пея аз на 45-6 години, е леко хумористично. Обаче самата песен е тъжна. Как може този човек да пее за майка си? Наистина ли толкова плоско са го разбрали? Да, и клипа, между другото, който ти харесва, който го прави, направи Невена, моята жена, доста хейт отнесе. Как може да тия хора, такива неща, тия цици... Вие просто ги пускате на грешни места, тия работа. Да, да. Ето сега, това е клип за ТикТок. Абсолютно. Карти. Вие просто на грешно място го пускате. Ще го пусна в ТикТок, човек. Не, само в ТикТок. Дайте ми го, кача аз в моя канал да видиш копа, дали няма да се изкеф. Ще го пуснеш в клуба, който е Кенев. Да, с голем екран. Той ще е Кенев.
Но ще има и огромен екран, брат. Да, за да мога, нали, да ги психирам с цици. Трябва някой, ако я гледа някой дизайнер, искам да ни направите проект за клуб, който е Кенеф, и в Кенефа има дискотека, но да има огромен екран и на този екран да има цици. Помислете го, не е правено. Според мен, аз ни гледат и архитекти, и проектанти, сега искам да ни направите един такова, благодариме. За. Изпратете го на нашия имейл, имейла го има в канала. Очакваме предложение за клуба. Мога па го направим, представя си, това било дил. Ма, ще пея в този Кенеф. Ще долу дариме в този Кенеф. Ще гледай сега какво нещо. Виж, хората толкова са наяли на шоколад, да, че в момента не ще си вземем шоколад. То черен шоколад. Ето е това моето предложение, за да, нали, викаш да направим, да направите втори шоколад. Черен шоколад. Да. Така окръстете. За диверсификация. Така трябва да кажа. Това е хубаво. Черен шоколад. Това е много хубаво. Аз много харесвам. Черен шоколад, защото и... Сета, няма да говоря за качеството. Да, да, но е до някъде, до някъде е полезен. Сега докато дъвчите бързо, сега да ви задам въпрос, за да мога да... Да, с черните зъби. Е, брат, не, Дули ще ви зададе въпрос. Моренки. Дули все пак е и той тоя път на сета. Да. И понеже се сцепи от въпроси. Ага. Дули също е част от група, които са... Да, ме, те ти казаха, да, искаме уиски, ти им сипа. Да. Задай някой истински въпрос. Дули е част от група, между другото, които са, бяха 4 човека, но един я се предаде. И сега са трима. Какво се казва Ръда Мъка и ние пеем само весели песнички. Бичи малак, да. Бичи малак. Само весели песнички. И да, и това ще ви кажа, че има такова, има си много публика за това и хората има готово, като слушат такова. Абсолютно. Аз не говоря за точно за този тип музика, говоря за... Не, не повече пиене за жени, нали, пеем. Проблеми. То си е весело, да. Това си е весело до някъде. За проблем. Как имаш проблем? Аз искам да ви върна на тази тема за участие, защото мен ми е интересно как ви прочитат. Аз съм ви бил на участие, но как ви протичат общото участията и каква е, нали, с публиката, как тип ти на много, нали, естествено си комуникираш с тях, ама как ги усещаш хората? Смисъл, кога разбираш, че е готино? Защото сега те питахме, как мина, и ти викаш, много беше готино. Ама аз не разбирам кое му е било готино. В смисъл, хората са ти реагирали много яко, свирили сте много готино, вие сте се усетили, да, вие сте си готино, хората са върнали, какво станало? Е, това не разбирам. Ами... Скачат по-голи права. Скачат и някои. Като бяхме в античния театър, ти като имаш специален концерт, те хората идват, нали, дават си парите за концерта и той почва, той е готов. Да. Когато отидеш в някакъв клуб, примерно, някъде, и не си бил, и не знаеш какво става. И почваш един-два сингъла в началото. Да. Не става и почват номерцата. Да. Разпяванки, смешки. Говор, като, да. Най-хубаво е, когато няма. Не? Ти като си музикант, искаш добър вечер, приятна вечер. Да. Правиш да. Си концерта, нищо не говориш. Те скефат кофе. Тя музиката ти го дава. Да. Обаче като не стане, трябва да слагаме малко хумористичния елемент. Ние на това му викаме борба с публиката. Борба, и аз това му викам. Трябва понякога да я бориш. И сега няма нужда да свирим вече хитачките, нали, шоколад и нагоре. Нали, те са 7-8 хита. Това е средата на концерта вече. Ти трябва да ги избуташ. Те като не се кефят и като мрънкат и така, и си гледат телефоните. Какво правим? Най-сладко ми е, като в такава ситуация попадаме и ги обърнаме. Да. Да, и накрая да приключат с още. Много се напълваме. Ние се концентрираме върху тия къде са. Как действа? Постепенно ти направото от нас. Обаче, този момент, когато някой дошъл крив и принял с мацката и тя ви каре, не оставете, де, аз харесвам чалга. Този момент да го обърнеш, то отнема някакво време. Отнема, да, но както каза Дули, ние на нашите лайфи, ние се концентрираме върху тия хора, брат, да ги обърнем тях. Да, те са много важни. Гледаме ги и право в тях, разбираш. Мен се чувал, виждам го, че е кисел, брат, право на него се обръщам да пея само на него. И се забавляваме с тях. Ние забавляваме. И накрая той човек вече разбира, че ай се, бъв газел, аз съм дошъл тук, забавлявам. Хората гледай. И вече накрая той като рече, още викам, аха, за тебе, айде, кажи какво. Разбираш? Да, бе, това е гаден, но много благ момент, когато успееш да ги обърнеш. Но има и дни, в които копале просто си остава си така, града си остава. Има си града, да. Има си града. А работата е... Най-лошото е, не знам при вас как е, при нас понякога ще работим с един-двама саунд инженери, когато не се падне друг. Не могат тия двамата. Да. Е, сега бяхме на един фестивал през лято на морето. Симбиозата като я няма. Да. Съмни двамата, ако я имате. Свириш хитачката и те... И
ти усещаш, че звука е лош, да, защото те не чуват пеенето. Да. А? Няма. А? Свириш, благодаря ви, беше страхотно и бягаш. Много са важни. И това трябва да го махнеш от мозъка си, защото то ти нямаш вина за това. Под лош звук, прав си, край. Браш, ти ли, аз това ще те питам, понеже ние също имаме група, с която, нали, правим концертите. На, примерно, арените и залите. Там сме също с група и ние, с нашата банда. А, обаче не можем да ги взимаме по кулата. Няма звук. Ние имаме един щатен саунд инженер, който си работи при нас, без значение с група или без група. Mm. Който си е при нас по принцип. Бат Пешо се казва това, това момче. Той е много талантлив, страхотен е, паднал от джетълне. Супер, нищо му няма. Това той, да. Не, топ си е. Но той много чува. Копе, този е много, много е добър. Много е добър. Той прави микс, мастер, саунд инженеринг, всичко на нас и почти, вече на почти цялата поп-музика и хип-хоп прави той. Да. Той е много добър. Това, което исках да кажа. Не можем да ходим с бандата. Те ни викат, и ти ни викаш някакъв клуб, бата, ами ти имаш три там пилмяло, дошли наредили някакви колоните, са ги наредили някакви хора, дето той е редил така, че... Да са хубави. Да са красиви, да. Да, да му идеш добър дизайн. То трябва да е тук, е, дама, фъгъла, тя не пречи, там е добре. Не там бе пич, не е там место. Ти ще ги наредим четирите срещу сцената. А ти от ли си? Нали? Микрофонията, да. Точно така. И ние, примерно, не можем да идем с бандата, брат. Не можем да ходим да работим с бандата. Един път се престрашихме да идем във Варна. Бати грешката. Втори така път не отидохме, да. Не сме ходили повече. Mm. Един път с бандата. Само по зали. Така че направо не знам вие какво правите, брат. Те на вас къде? Ние къде свирим? Те са предназначени. Да, да, клубове, да. Да. И направим и за тази работа. Да, точно така. Да. А при нас те видели, бате, че ние имаме група в арената, айде елате с групата. И ние първо отиваме да кажем, изпратиме саунд инженер един-два дни преди това на да проверка. Проверя, да. Той човек ви казва, брат, тук не мога пуснем микрофон на диджея. Искат, нали? И в случая не можем. Така че това, което правите вие и цялата тази техника, цялата това мъкнене, връзване, развързване, не знам хората дали знаят, нали? Не хората от музиката, ние знаем за какво става просто. Не знам хората дали знаят точно за какво става просто. Това е страшна хамалска работа. Това не им трябва да знаят. Мъкнене, да. Не трябва. Да си дойдат и да се кефат. Да. Странно хора, които отиват на концерт да не се кефат. А? Ти никакво нищо не вършиш. Ти отиваш се на уиски, гледаш, хората са трепат 30 години, да, мъкнат китари усилователи, да, 30 години, братко, отидат по 30 кг един усилвател. Хората ти свират цяла вечер за някакви смешни пари и ти си кисел. Ах, ти тъпото. Някой път си викам, бе, ти са дошли тук да киселеят. Ай, дошъл е да покаже, че е кисел. Това е много странно. Има, но те са много малко. Но нашите фенове ги пият, я. Нашите фенове. Не, между другото, винаги колкото е по-скъп билета, толкова по-малко такива. А, така, по-читавите. Обаче, като свириш на Макдания понякога, на някой фестивалче, и дойде, всички дойдат, да, и там е киселяк. Добре, бе, вие като хора, които правите зали и продавате билети, аз съм си го говорил с графа и с Любо Киров това и с Евгений от Куковент. Какво ви е отношението към безплатните концерти? Големите концерти. Говоря за големите общински концерти, големите Coca-Cola концерти. Какво ви е отношението към тия концерти? Това е еднозначно. Това е ясно. Какво е то? Ми го обесценява. Труда. Тотално. Общо взето, ние свирим на безплатни концерти в много малки градове. Точно така. И там ти не мога напълниш зала. И общо заето свирим от малки градове. Да. Сега тая година за покрай албума и годишнината сме свирили 4-5 такива града, които са малки. И там е окей, подари им тая музика, защото тия хора другия път си платят входа да клубат. Иначе няма да видят, да. Да. И то трябва да се възпитава по някакъв. Но... Големите градове е забранено. Абсолютно. И според мен, аз така смятам. Това, защото го слага в ценностната система, нали? Много под... Да не говорим уискито, бирата, то вече е под солетите и под билечето. То е безплатно. Нали, цялото с нея подход, нали, това, което консумираш безплатно, е нещо, което ти няма да направиш екстра крачка за да го получиш. Нали, ще чакаш да дойде при теб и цялостното отношение става в много грешен спектър. Именно, да. Както каза той, бе, това по-ефтино от солетките. Солетките 30 стотинки... Остава скандал безплатно. Безпери, да. Значи, ти си по-евтин от бени солетки. Нали? Това наистина. И както кажеш ти, щом ти е безплатно, аз мога и без него. То, това е другия проблем. Че, когато пък ти се каже, виж какво има концерт, дай 6 лева. Заеби и не говоря за 70.
дай 6 лева. Минали път безплатно за 6 лева. За кои се взехте? Да, бе, за кои се взехте? 6 лева, тук от Байт Сончо си взема една ракия. Да. Съгласен съм с това, защото ние като тръгнахме да правим едно турне преди 2-3 години Хайвера тур. По-малките градове. Първият град също беше Гаврово, в който отидохме. Страшна наша грешка. Чисто организационна, но като купон... Добре ли стана? Бая, сериозно. Ние взехме Орловец. Нали да, това? Да, не, да, Орловец. Орловец. Огромна зала, брат. Тая зала с пода 3000 човека. И ние нещо не го сметнахме. Тогава. Викаме, турнето ще почне. Ние бяхме в арената и веднага след това почнахме турне. Април, арена, август, турне. И сме взели зала Орловец, 3000 човека. Взели сме Шумен арена, 4000 и кусор. Взели сме ДКЦ Варна, 5000 и кусор. Взели сме Монбат арена, Русе, примерно 8000 човека там. И 11000 колодрума. И сме такива. Най-малката зала, Гаврово, за начало, Муцка. Да. Правиме ни Гаврово, отиваме там, бате, огромна зала. Бри, 1000 човек. Няма никой. Почват идват от Търново, някакви от Ловеч, някакви се спуска. Бри, 1600 човека. Това е максимум. Минава концерта, канти, разцепихме се. Брутален концерт. Ние имахме страшно желание за турнето на дъха ни след арената. То първа дата от гъм си. Първа дата, пенозалата, половината празна. Свършва концерта, разбрали сме се за автор парти там в един клуб, аз не помня как се каже. Хубаво купче. Отиваме клуба пълен, препълнено. Минаваме клуба препълнен, пиеме с хората, радваме се, нали? И аз почвам си говоря с тях. Викам, бъде, пичове мое, гледай сега целият клуб е пълен. Викам, сега толкова ли не можаха, викам да дойдат на концерта, не ли харесват Гавро? И той как бе? Викам, 1600 човека, 1600 човека беха. Викам, малко е, викам, младите хора трябваше излезнат. Той ма тук има, вика, две училища, бе. Вика две смени, по 150 човека, 30 човека, 600 човека млади има. Колко искаш да дойдат, вика, в залата? И аз викам, копеле, ние сме с 1000 човека над младите. Младите да. Са 600, той вика, колко искаш да дойдат? И викам, гледай как не го премислихме, нали, откъде да си започнем. Но пък си изкарахме невероятно страхотни приятели, си намерихме там семейство Гатеви, те ни гледат често, много ги обичаме тях. Да. И там имаме много добри приятели. Кажи ми сега, Габрово, кой е по-тачен? Ти или Криско? Аз не го познавам Криско много, ма... Разликата ви е и доста в годините. Да. Е, може би изглежда така, но не е баш целко. Така да е. Вижте, то времето ще покаже. Така е. И това е така. Между другото, сега свирихме турнето ни, нашето почна с карнавала в Габрово. Мхм. Беше брутално. Какво е да свириш пред собствена публика? Ние никога не сме го правили случай пред града, от който си излезнал. Много хубаво. Някакси, понеже имаше адски много хора, то карнавал... Адски много хора имаше. Над 10 000 човека. Майко мило. Да. Това е море от хора. Бе. То в един момент, нали, знаеш, като има много хора, то те кара да ги разпяваш. Точно така. И имаше такова там от едно парче бейби. О-о-о-о-о-о-о-о-о. И първите 500 пеят. Не 500, батко. Трябва ми 5000. Точно така. Дай. И те в един момент се запали цялата публика. Той Сашо ги беше снимал, ние си пълни бастуни. Да. Аз ги разпявам, той ни снима. Това ни доказа, че има толкова хора. После една жена ни прати клип на шоколад. Целият площад беше пълен. И нали, те казват, ма остава безплатно. Викам, Цончо Мончев да излезе да свири. Да. Нека да има 10 000 човека, те ще си тръгнат. Точно така. То номер е да ги, тия час и половина да ги държиш тия хора. Що може да е безплатно, защото е малък града, но трябва да стоят. Това е другото, колкото е лесно да дойдат, понеже безплатно, толкова лесно да си тръгнат. Абсолютно на третата секунда, ако е лош звука, лоша групата, лошо осветлението, мирише там нещо от канавките, палиш и тръгваш, дреме ти на газа, абсолютно. Фанахте ли? Фанахте ли? И след нас имаше едни много интересни, какви бяха от 90 C-блок, някакви... Такива хеспо. Кажи от едно време. Да, от много едно време. Диният дядо беше 60+. Не са тия Hot Chocolate, те това едва тук. Не, тия от 90 са такива денс групите. Е, да. C-блок, Snap, Petra. А, така, точно тия. Ма не Snap, Snap са по-яки. Някакви там... Запознахме се с Big Bo от Snap. Това е един много огромен
афроамериканец. Огромен човече. Ние бяхме тогава в компанията на Румънеца Янчев, SMM Music, поздрави за Румънеца Янчев, и тогава бяхме там, те ни продуцираха. И идва този от Snap, за нещо го бяха извикали. Но за да го извикат, ползваха през Румънеца Янчев, понеже те имаха контакти. Той човек дойде с два питбула, вратовете им беха такива на тия кучета. Е такива, а той и неговия врат, и той такъв. Той човек е огромен. Те пееха една песен на стопа, кой беше? Ще те еба на стопа. Как беше? Ще запомнете. Аре бе, Snap. Аре бе, забрих. Snap имаха една-две брутални топавки. Да, точно в Nightings. Точно в 90-те години. 90-те началото брутални бях. Да, имаха много як. Ето Big Boss се запознахме. После запознахме с... От C-Block се запознах с... Джонсон. Майк Джонсон. Мисля, фамилията не помня. Майк. Те вратят тук явно много. Според мен там в Англия. Те са англичани, май, да? Американци, брат, които ги продуцират шведите. Ага, шведите. Та музика тогава, 90-таската, тръгва от шведите. Шведите почват да я правят. Ace of Base, там всичките, да. Да, да. Почва. Но щом вратят карнавала в Габрово, не знам какво, явно тук са набарали източния блок. Не, са намазали. Ма не, те даже не можаха, и да дигнат хората толкова колкото нас. Може би беше, че се измориха ли. Викам от там на организатора му че, защото ни сложих на нас там основния акт. Да. Той беше от 10. Event, да. Ние бяхме от до 10. Той викам, че те са 100 пъти по-известни от вас. Викам, не си ли, че... Кажи, че така ти е отговорил, брат. Да, казвам и аз му казах, те си тръгнаха половината хора. Той ми, да, ама то, защото вече стана късно. Те вярвам, че има световни зверски топалки. Но сега понякога локалната музика е много мощна, защото ти създава спомени, които са само твои. Сега YouTube, нали, имат 100 хита и аз и още 50 милиарда човека сме там, колко 50 милиона, примерно, има ли ти емоциите, са еднакви. Ние плачем на тая песен. На точно, да. Примерно той е дошъл ли мацката на шоколад в някакъв клуб, разделила се с гаджето. Има случка на нея, има история. Да, и тия песни понякога имат по-голяма стойност от световните. Абе, по целия свят е така. И това не мога го разбера. Нали? Като имаш някакъв от твоя град, някой, който, нали, все пак е направил нещо. Това трябва ти е героя. А не дойде от преди 45 години някой едвам се домаква и там, нали, тая песечка, която при точно тогава е измислил, нали, да я яхне и, нали, 2022 тя пее. Тук имаме лав в България, никой не е пророк в собствената си държава. Това при нас тук важи и за градовете. Нашия град, да. Това при нас е и за градовете. Между другото, като кажеш, ние миналия месец имахме, подгрявахме два световни изпълнителя. Един концерт с един и един концерт. Няма да казвам кои са. Хората, които са ни гледали, знаят сега да не стане, нали, така че казвам това. Но бяхме ние 100 кила и на двата концерта. Хората се изкефиха на нас 20 пъти повече. И като стане време за световния изпълнител, черта. Има нещо. Да. Един беше в Бургас, другия беше в Варна концерти. И бяха със световни изпълнители. И въобще не съм изненадан, защото това е яко. Само че промоутерите трябва да го разберат това. Да, да, ние сме винаги warm up act. Нали? Ние сме преди тях, но сме все пак warm up act. Абсолютно warm up. Да. И ние правим нашото шоу, което можем ние да направим. Тръгваме си, оставаме отстрани, така, май ще гледаме. Световни изпълнител, пари не съм давал, даже съм изел. Да. Ще гледам, разбираш. Няма, брат. Няма. Хващат ги първата песен, да кажа, втората, нали, докато се изчерпа интересът ти от TikTok. След това вече си такъв, това му знам номера, нали, няма нищо интересно. Определено мога да кажа спокойно, че ние 100 кила бяхме много по интригуващи за хората, отколкото световните изпълнители, които бяха извикали. Им бяха платили три турби с пари, нали? Ти каза, докато не им се изчерпи интерес от TikTok, да мек, да се снима, че са били там и да си ходят. Точно, или какво? Да, да го се снима, че това две песни, три копали, защото те другите му ги знаят, ама те не са по-хит от предишните. Защото ние се оплакваме едно време, нали? Отиваш на концерт, там идват хората, се снимат с тебе, нали, заговарят, дрън-дрън, питиенци. Тук прекараш вечерта по някакъв начин, нали, в компания. Сега, нали, пристигали. Инстаграм. От при 5 години, нали? Да. Инстаграм. Чак, аз имам дефиниция за това. Кажи го, да. И сега даже и на концерта явно. Според сега Инстаграма предсака рок-н-рол. Ние с вас, ние сме за тия хора много добри,
бързи генератори на лайкове. Една снимка той и баба му не е като той и тебе. Но той и тебе му носи малко лайкове в Фейсбук. Показва, че е бил на този концерт. Не само, че е бил. Значи край, той е бил с тебе, брат. Даже ако не, ти си бил с него, нали? Това е, че не обратно. Това е. Ти си генератор за лайкове. И нас се случи това, често ни е спъвало, нали, така, защото виждаме ги, че те са тук да станат генератори за лайкове. Mm-hmm. Ден бяхме в един град, пак такъв концерт. Свърша концерта, тичаме ние веднага към, защото беше външно, и ние тичаме към общината, където ни е, как да кажа, събекалните. Нали? Yeah. Тичаме ние към събекалните. То отпред имаше 1000 човека. И искат снимки. Концерта не е свършил. Те са преместили пред общината и искат снимки. И Лучо вика, добре, сега какви снимки, вика, тия, вика, нямат уважението да изчакат, вика, края на нашия концерт, на нашето изпълнение, нямат уважение. Да. Да изчакат края на изпълнението ни. И сега са първите, които са наредили за снимки и очакват ние да проявим уважение към това. Ти не си, ти не искаш да ни гледаш. Ти не си дошъл тук да ни изчакаш да свършим работа. Пловдив това не се случи точно между концерта и града. Ама не. Но това е. Ама в амфитеатър още по. Мили, ти дават отзад към. А, може една снимка, към чакай имаме бисто. Той не е свършил. Към чакай имаме 10 минути, изчакай. Това е концерт, той ме... Имам момента, в който искат още. Да. Той не е дошъл да отнема уважение към музиката. Ама чакай, че бързаме. А той да те чакаш, че бързаш? Че сега имам друга тема. Стара Загора сте свирили сигурно няколко пъти. Оня ден преди, буквално преди две седмици бяхме там. Мемо на здраве за мемо, кой да викаш. Искам само да знам къде спахте. В един хотел. Слушай, дори има история, брат. Дори има история, цяла история, но, там 300 смени, брате. А в кой хотел? Еми то на главната, където е. Не. Не, още. Аз мисля, че то хотел, където слагах си шпилка. Много хай лево. А, братле, стаята беше щупена. Беше много близо. Три матрака, четири матрака. Два отдолу, два отгоре. Да, една врата имаше легнала на това. Това е яко. В банята нямаше таван. Нямаше таван, брата. Казваме, това беше... Няма да го казвам. Обаче има... Етапа на банята беше върху матрака. Има един хотел. Даже веднъж с графа... Веднъж се видяхме с графа, викам, ти си най-голямата звезда в България, в най-гадния хотел на България. Той, как ще бъде? Тук да сложиха, викам, не знаеш, че това е най-гадния хотел. Няма такъв хотел. Няма да го рекламира. Как изглежда, как изглежда? Катастрофално общежитие, но по-надолу. О, вие сте били в Железничар? Да. Ой, не сме били там. Братле, знам, да знам. Ние сме били там. С асансьорите да е значи това. Да, значи това. Дава Господ. Но... Ние сме били в този хотел, като влезнеш в ляво веднага. Там е малко бистър. И от тогава, от как, като свирим в Стара Загора, само единството условие, където не свирим, само да не сме там. И ние сме били там. Там е трагично, е факт. Железничарска хотела. Съжалявам, знам, че не трябва кам, но се казва Железничар. Няма го казвам, но се казва така. Да, какво беше? Да не казвам за кой става въпрос. За една жена от Перник. Илонка се казва. И ние така, не казвам за кой хотел става въпрос. Стара Загора, един Железничар за нас. Не, между другото, такива истории ние имаме стотици. Представям си, па вие 30 години, брат. Брат, не са ли намразихте, бе, 30 години? Понякога не мога да се гледаме, да. И мало ли е бой? Слушава ли се сбиете за нещо? Не, не сме се били, чак. Е, възпитани хора. Е, какви рокаджи сте вие, бе, брат? Абе, имало е бой. Треше ли? Имало. Един въргал. Чак бе сега въргал, не. Не, чак бой. Шамари. Шамари. Мале, кай, при нас не има такива работи, ама ние... Ние да чукна на дърво, ние не сме, ние не сме си гаджета, брат. Има хора, които в групите си, те стават като гаджета. Решават, че трябва да живеят заедно, брат. Всичко се случва заедно. Разбираш, едва ли не, той се сърди, къде ти си с жена си, какво правиш жена си, постоянно са по телефона. Това нещо, брат, мен много ме дразни, като съм гледал някакви хора, които са си приятели. Съм така, брат, вие сте си приятели, извини, не сте си гаджета, спри вече. И има някои колеги в хип-хопа, които продължават да държат със себе си като с гаджета, нали? И довеждат до страшни скандали в групите. Сега при нас го има, че ние това време, като сме на турне някъде, ние харесваме да сме заедно, защото останалото време го нямаме това много. Точно така. И сега не е така, че като гаджета и то като такива ревниви гаджета, нали? Сега прави скандали, но принципно много с кефим да сме заедно. И което означава, че нали, пътуваш заедно, ако можеш. Пивате там, нали, си вечерата, вечеряш, да, там дрън-дрън.
и след концерта пак си заедно, не си биеш към шика и така. Това са готин момент и ние, това, за нас, нали, отвъд свирането, да. Това си е мега яката компонента, нали, да си някъде извън София, примерно, точно, и да, да си ли заедно. И сега миналата година, примерно, голямата част от албума го направихме точно такъв тимбилдинг. Отивахме в Рибарица си наехме една голяма къща. И то е с пространство. Там, примерно, 6 метра прозорци, да. За акустика, място за целия сет, нали, инструменти. Отивахме там и изкарахме една седмица и беше най-якото преживяване от това време, защото си бяхме само ние. Да. И то не е там момчета на път, а бандата, нали? Бандата стои там и свири. На работа, бе. Това е яко, да. Почва, ама готино работа. Репетираш, готвяха, той Сашко готви много готино, Жоро готвеше повече даже. Всичко си правите как си може. Едем, пим по една бира, почивка, нали, кафенце, после пак репетира. Работа. И вече и имахме накрая колко 7-8 парчета. Той има такива истории. Кажи, бе, 7-8 парчета. Да. Не, те бяха като дема, бяха измислени, но после. После мислих началото... текстовете 6 месеца. Ти ли ги правиш? Бъхта на яко. Бъхта на яко. Майка му стара. Стрек. Това искам да кажа, това искам да кажа, ама да го кажа така, че да няма това, да няма това, да е по-кратко, да има това, леле, това е. То Рубиком е много интересен. Аз за това обичам, като правим текстове с случай, ние правим заедно текстове. И той пише, и аз пиша, и по-отделно пишеме, и да, и имаме късмет, че ние сме двама, които и двамата можем да пишеме, нали, колкото можем, но можем. И да пишеме. И то процес е много забавен, когато седнем двамата, защото ние се нацакваме. Да, нацакваме се и става много готина игра. И ние, нали, двамата по-отделно имаме песни. А, ти имаш соло албум, бе! Да. Що така? Как се реши на това? В един момент имах много парчета, нямаше, ние не правихме албум състава и си го направих. И що го не даде на остава, кажеш, пичу, ето, срешил съм цялата работа за вас, вие само лежите. И си направихме по-слово. Ние си направихме цял албум, да. Не, то си беше различно. Бех по-парчета си направих, повечето бяха на английски, защото да нямаме такива. Има много песни, дай ги, ще ги направя сам. Пееш ли сега от тях по лайфовете? Тук там е, не, като понякога като свиря сам, свиря. Има хора, дето много ги харесват. Нали? И си се кефат. Да. Жуват си момчета от групата, какво има отношението на вас към това? Супер, защото аз даже сме... Да, си имаш един сингъл, където свирихме... А, ние направихме една песен, да. За оп, тук нещо падна. Дани свири барабаните повечето. Аз защо изгаснат? Как така? Това не има логика. Добре, ще го оправя. За SOS детски селища направих една песен. Там за събиране на пари на деца, които нямат родители. И исках някой да ми свири някакви работи. И викам, кой ще ми ги свири? Групата. Да. Им пратих демото, им казах, то в началото е с една акустична китара и после трябва някаква панкария. Аз съм го измислил като основа. Сашо си измисли китара, Жоро, Даниел, всичко направихме и то стана остава. До средата беше с една кухарка аз пее, после стана остава. И беше много яко, защото все пак даваме едно парче за нещо много положително. Да. Да. И беше в ковида. Беше си ебал майката. О, Сашо, говорим за този период, брат. Този период, абсолютно безработни, без никаква работа, без нищо. Те ми ние нямаме, не може да го спонсорираме това. И аз викам, аз ще го направя с удоволствие за... Ей така, просто да искам да имам работа. Защото ти, когато си артист и нямаш мангизи в момента, ти като си безработен е по-гадно. Ти измисляш песни цял живот и в един момент стоиш къщи, ще умреш от ковида. И това някакси ми даде много сили да го... Искам да ми разкажеш за това нещо. Добре, аз моето мнение за пандемията е, че артистът по време на пандемията трябва да бъде толкова активен, творчески, колкото без пандемия. Да, така се оказа. На теория, но колко го направих? Аз ще ти кажа само, че първата година то беше брутален шок, но всички помним. От раз, да. И първо ние не знаехме какво прави този вирус. No. И бяхме абсолютен ступор. Mm-hmm. И първите месеци, нали, то беше март месец като почна, просто бяхме блокирали. Да. Лятото беше окей. Okay. Лятото беше окей и след това... като стана есента и стана ясно, че пак ще има затваряне, направихме пичове какво, правим си тимбилдинг при Барица, правим си албум. Да. И даже като имаше пандемия, правихме така, примерно по един човек ходим в студио с маски,
Въпреки че ме приятел, какво като си приятел, той вируса не пита. Ходяхме с маски и почнахме да си работим. Так, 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 так. И по време на тая втората година си записахме албума. Да. И, но първата част беше абсолютен... Шок е, да, той е шок. Втората година беше шок, вече бяхме свикнали. Не, бяхме свикнали, но... че да не си губим времето. Първата беше тотален майндфак и тотално дисруптивно. Значи, да, звука, който можеше, бягаше на някъде. Да. Това, което казах, нали, страх ни беше да се съберем в едно студио всички, да, защото, нали, ще умреш. То там, това бяха времената, където гледаше всяка сутрин там комитета да излезе и да дава присъдите, нали, там колко днеска и така. Ние не знаехме какво. Отпаднаха концерти, всичко на всяка затвори. И принципно, нали, ако си по-отракан, ще кажеш, е супер, сега имам много време, ще правя много неща. Ама не беше точно така. Малко ти смазва... Ние попаднахме в тази ситуация, да викаш и ти махат концерти, маха всичко, оставаш без работа, оставаш без пари, оставаш това, да си избрал, нали? Ние от българските музиканти, сега никой си не представя, сме събрали да живеем 20 години. Ха, ще избутаме една година и до там, оттам, на след не избираш перките. И аз тогава се викам, викам сега всички докато са в шок, викам трябва нещо да правя веднага, викам за да мога като ни пуснат да съм готов. Нали, да няма, окей, пуснаха ни, сега 2-3 месеца климатизация, след това започвам да работя, па един месец не става, па след това месеца... Да, то ми на 20 години, да. Точно така. И аз затова, аз викам, окей, COVID сме, само че го обявиха, викам, добре, взех това помещение, направих студия, викам, трябва продължа да бъда на хората в телефона, в джоба, в ръката. Трябва тогава ли започна? Да. Защото викам, трябва съм, викам, активен, трябва съм. Аз понеже не правя тиктоци, не си качвам инстаграм, такива показвам детето си, къде живее, да. Аз такива неща не правя. Но що се отнася нещо до кариера, до такова, нали, песни, това ма викам, веднага трябва да седна, да почна да правя всичките тия неща, докато е пандемията, за да мога като отворят, аз да съм готов да кажа, окей, работим ли? Да, пускам това. Пускам това. Тогава така постъпих, както вас, както вие казвате, сядате, албум, песни, рибарица, събират се, студия, нали. Това е момента. Това е моя съвет към хората, които евентуално, ако се озовем пак в тази пандемия, пичове, знаеме страховете, които имате, всичките ги имаме и ние, че му умреме, но въпреки това стягайте до петата и бачка, гасна педала, защото това е един от малкото моменти, които ти дава живота, целият свят да спре и ти да имаш време за твоето изкуство. Другото много важно нещо, което на мен ми направи, айде ще кажа така, лошо впечатление. Понеже за комерциалния хип-хоп, ние не сме комерциален хип-хоп. Нас ни въртат комерциални медии. Да. Има разлика при нас в хип-хопа. Има underground хип-хоп, комерциален, да, хип-хоп. За нас се говори, ние го правим, защото има кинти в него. Ако няма кинти, не го правим. Сиръч, ние го правим само заради парите. Худе, идва COVID. Пари няма. Какво правим? Ставаме underground. Не, но това е момента на underground да докаже, че не го прави за пари. Да почне да прави много песни. Така е, да. Комерциалните няма да изкарат пари от песни, сиреш, ние трябва да спреме. Другите трябва да правят музика. Худе, ма те спряха, а правихме ние. Кой сега комерциален? Кой го прави за кинти? Ние го правиме, защото обичаме музиката. Така медии е. Няма, кинти няма, клубове няма, няма откъде да ги изкараме. Ма ние продължаваме да правиме музика. Това какво означава? Че сега комерциалните всъщност го правят, защото обичат пустата музика. И виж при вас как е станало така. Еми при нас това с парчето Великан стана много готино, защото много медии подкрепиха и беше точно зимата, първата зима на ковида, която беше ада, нали? Никой нищо не правеше. Да, слушахме само колко са умряли. Това беше толкова депресивно. Да, по цял ден. И тогава SOS детски селища. Аз бях болен от ковид и си говорихме на такова, как се казва... Беше много стана популярно. Зум. Да. И да, стоя на тавана, където си записам. Трябва поработиш на тия неща. Да. Говоря Зум и казвам, тя виката, пишни си ли зле? Викам, ми не съм много добре, ама аз не вярвам, че ми стане зле. Въобще не съм мислил, че нещо може да стане зле. Не си в този филм, да, точно така. Да, им казвам, и им правя планове как да... Октомври месец бях болен и ноември. Им казвам, имаме планове как да направим това парче, а то е готово като текст и музика, за да стане сингъл февруари, за да може вие да направите кампания за тия деца. За Диме Садо. Да. И те... Много интересен човек. Къде си, бе? Аз викам, вкъщи. И те ли е страх? Към мен е страх, ама какво сега да лежа по цял ден ли? А, ето е. Демозаписи, бара-бара, с тях по телефона по цял ден. Тук, наистина, като си затворен в една стая, то си е бал майката. Да. Да, шитово е.
Но... Виж, ме затвориха в Big Brother за 3 месеца. О, да, с Ваня. А, 3 месеца, да. И разбрах какво е изолацията преди да дойде COVID-а, бате. И като дойде COVID-а, бех такъв, аха, втори път Big Brother, добре, знам какво трябва да стане. Нали? Седа си тука, бачкам си, не трябва да спира живота. Но тая изолация там, бате, е ужасяваща. Така не ли са и в такива формати? Не, слава богу. Бате, ако те поканат, отиди. Ще отида. Дичо, чух се с Дичо преди да влезна в Big Brother. Един от хората, които се чух. Дичо, Лео, Орлин, Дел, сета. И Дичо ми каза, тото това е най-ужасният експеримент с душите на хората. И аз настръхнах. Трябва да идеш. Ами що, да. Трябва да отидеш. Според мен хората, които го печелят, са точно супер стабилни хора, които въобще... Орлин, примерно, който е много спокойно момче. Човече, той... аз го спечелих. Погледни ме ти ли го спечели? Погледни ме късно. Не, защото не съм ги гледал вече. Първите ги гледах. Аз го спечелих тогава. Ема, ти изглеждаш спокойно. Много спокоен. Питай шеф Петров. два пъти скачам да го бия. Не мога там, просто изперкваш, брат. Да, да. Изперкваш много това. Това е така изглежда. А, много изперкваш там. Хората бяхме да свирим нещо. Свирихме в самото шоу, на то Big Brother беше там отзад. Къщата. Да. Да. А ние свирихме на шоуто, там с Ниги Кънчев. Да. Много е психарско, брат. Много е психарско. Ако ви поканат, трябва да отидеш. Трябва да го пробваш. Невероятен експеримент наистина с душите на хората. 100%. Хората смятат, че някой ти чука, дава ти това, кажи това, например. Никой не те заеб, никой не те е бал. В смисъл, ние сме всичките вътре точно толкова тъпи, брат. Никой не е нужно да ни казва тази тъпотия, как да я направим. Ние си я правим без въобще да ни подсказваш, разбираш? Да. Което е много шокиращо такова. Много, много... Е, шахи, си брат. Животни, това е. Да, да. Там става много примитивно, брат. Става много примитивно. Не си ли искал да направиш песен за тия примитивните работи? И може да направим, има време. Sex in the Morning не е за примитивните работи. Да не кажеш, защото викам сега, ще кажа, аз съм направил Sex in the Morning. Не? Sex in the Morning, като направихме и в началото, като тръгна интернета, имаше едни форуми в DIRBG и нашия форума на Остава беше с нова генерация най-популярни. Да. Ама такова. Вчера Остава свириха в Ошибка. Свилен, поисках фотограф от Свилен. Той се беше напил. Еба ти нещастния селенин, да, и отдолу yeah. 100 коментара. И аз казвам, да. Чакай бе, аз пях ли 2 часа? Пях. Да. После, що да не се напия? Що да не пия, бил майката? Да, свършил съм. Ами, бата, този филм, значи го имаш тогава. Не. Това беше брутално. После какво беше? MySpace? Не, MySpace беше после повече се виждаше. Не, си правим смешка с MySpace, защото имахме тогава песни на английски и чужденци ни харесваха. Йес, още един от Америка! Яко! Клиповете ви са много готини. Аз съм готов да ви открадна един клип. Укради го, бе. Кради, бе. Крадеч. Преди години. Крадеч. Коя песен е една, ще ви излъжа. Преди години имахте един клип, който е на един сет с 4 стаи. Мини тяло, да. Мини тяло ли беше, да. И се въртеше копале и вътре се случиха нещата. Жоро беше, не знам защо бях сложил някаква китайска... Изглеждаше да. едно, че в китайски апартамент. И така викам, баш пошло. Бяха 4 сета, много трудно. Това е 2 и... Но беше много як. То клип искам да го открадна, брат. Е, взимай го, да. То сега е по-лесно. Но тогава, знаеш какво правиха? Симо, който ни направи клипа на Мини тяло, Океан. Да. И сега ни направи на помощ клипа. Той ни е приятел, той е Артаджи, е брутален. И с Васил Стефанов, те са направили така един отгоре, ако видиш, кръг и са 4 стаи. Точно, да. И понеже нямаше тогава дигитализация толкова развита, смятаха с един секундарник колко време от началото на стаята до края. До другия, да. За да горе-долу знаможе оператора Васил, който беше режисьора, да го сметнат колко е най-добре за самото парче. И примерно единия пуска секундарник и пускат парчето 7 секунди. Второто. Второ, 6 да. И половина. Още един път. 7 секунди. 7. И за да може, то е цялото нещо изглежда се едно, нали, върти пред цялото да. Време. Това да. Са ни тейкове, стоп, пак, стоп. Да, бе! Да. Не е така. Не ли ваншот, бе? Не, глупости. Това са много шотове. Брате, аз мисля, че е ваншот. Даже аз ти казах, че е ваншот, ще го взема, защото е ваншот. Ако направиш ваншот, ще стане много брутално, но... Много, брате, много то клип никакъв шанс да е резан, бе. Няма. Не, виж, там където събира стената, там е друг, вече е лепено. Това няма просто. Да, разбирам, дето е стената. Там ли пиш следващия кадър? Никакъв шанс. Това няма просто. Правилно тия хора, да са го правили тук. Е, как? Симо тогава.
Винаги сте имали такива по-арт клипове, по-наистина, точно Britpop. Аз бях фен на тия работи. И тогава, когато гледах вашите клипове, личеше тая разлика, просто я имаше. Имаше тая разлика. В клиповете носехте това усещане, че гледаме нещо, което бе, не би трябвало да гледаме по MM, разбираш? Мога да гледаш по MTV и по VH1, но не и по MM. И не на български. Имаше го това усещане, носеше го. Това е много важно. Не знам как сте го изградили. Нали, търсен ефект ли е? Няма как да стане. Като почнахме, даже нямахме идея как се правят песни. Кажи да. Ами да, то като слушаш много музика и в един момент почваш да си измисляш някакви твои неща и си кажеш, бе, това дали е окей? Предлагам го там на Жоро. Той вика, бе, не е лошо, дай го барнем малко. Да. Или той, нали, дава, дай да смени малко тук. И нямахме идея, че има... Нали, ти знаеш, че има куплет припев, има точно, някакви части, но брой, такто, слушал си 1 милион парчета и знаеш, че примерно I can get no satisfaction, че има риф на китарата, но не знаеш, че е толкова важно да има риф на китарата. Да. Защото те хората, той като припев рифа, в един момент се оказа, че някакви хора ги пеят тия песни. Гоше, дай да правим още. Какво мислите относно солото на китарата? Днешно време. Не сме солач, кажи. Аз съм против това. Значи, като, да кажем, като някакво интермет с мелодия, да, готино е, моят ти стреля, но... Ако е готин рифа, да, определено. Но отваря ти е централната част, където започнеш, нали... Да. Да въртиш около това. Това ти е ядрото. Това е отживелец вода. Тоест просто трябва да даде един момент, където нали, да гръмне за малко. Дори в момента стари песни с яки сола. Когато ги чува в изпълнение на някой, ме дразнат. Дразни ме солото. Така е. И съм такъв, добре, кавър група и съм такъв, мога да махнете това тъпо соло. Дошло ми е до тук от това соло. Минута и половина. Не сме фен. Да, жули. Като чува някой прави соло, вече ми става на нагоре. Доста песни имат сола, обаче не всички. И те са, нали, основно мелодия. Mm-hmm. Така просто даде малко пространство. Това е идеята, не се покаже. Но... Много е важен, как се казва, по принцип във вашия стил съм много окей да има ефекти, брат. Да има правилен дисторжен. Да има правилен ефект върху гласа. Като говорих за гласа, казва ли са ти с кои гласове са ти сходни гласа? Едно време, да. Сега вече с годините по-малко. Но едно време с Cranberries, Pearl Jam, The Cure, Suede, Placebo. Аз за бях сетил за първо ден. Сега викам, ще го изненадам. Ама много. Не се нужда. Ете, повечето неща са комплименти, защото къвто глас имаш, такъв. То не ти мога... можеш някакви тънкости да правиш като този или като този, но то като мине малко време, ти почваш да пееш само като себе си. То няма... Да, взимаш от тук, от там, но накрая излиза твоето, излизаш ти. А с български изпълнители? Казва ли се? Какво? Да приличам Стенли. Ми Стенли има такъв специфичен. Аз бих казал. Стенли, ти, изпълнението на Димо, на песента на Слънчоглед. Не така беше, да, шо така. Да. Страшно сходство, брат. Еби това са. Всъщност те Слънчогледите няма ли и с Стенли? Стенли пее на припева в оригинала, да. Да. Сходството между тебе, Стенли, айде пив не толкова, нали, Димо, но тебе, Стенли е страхотно. Огромно. Трябва жулите тракове заедно. Специфични са, да. Ми ще жулим. Еднакво различни сте от всички различни. Това е много. Да, това трябва... Това е много различен, още от 80-те години, Стенли. Много як глас има. Много... Да, харесва ли си? Винаги е как, да. Той, мечтата на Жоро беше да прави парчета за Стенли някога. Да. И те... като издавахме поля от албума Пинг-понг, на Жоро беше записвал китари. Страшен клип, между другото, извиняй. Вие гледате телевизия Пинг-понг. Да, това е страшен клип. Да. Роро, страшен клип. Да, и Жоро беше записвал китарите на едно парче на Стенли, което ма най-голям хит ма от новите, Обсебен. Обсебен, да. И Дани на барабани. Жоро записал китарите. Дани нашия барабанист. Беше му свирил барабани и те ги беха семплирали после. И той, за да му върне услугата, пя на припева на поляното са чугледи. Да. И така. И ти после присъединяваш в групата и имате сходен глас. Не, аз бях преди в групата, аз бях против Стенли да пее в тази песен. Моят глас да не е ложен, че аз ще го изпея
Сигурно по-добре, да. Що не, не че по-добре. Глупости Стенли, много кадърен. Това беше комерциален трик. Да. Точно така. Да използваш известен певец. Да. Да. А добре, кавари, правили сте кавари? О, да, диверсите правихме. Доста грънч на R.E.M. правихме, на Pearl Jam, на всякакви, на Oasis. Отивам от Britpop-а го разцепвахме. Помниш и битката между Oasis и Blur, да. И за излизането на... имаха една песен, която трябваше... По една песен, която трябваше да излезне в една и съща седмица. Това беше така като Световната война. Тогава тази битка. Ще коя ми се тук в България да имаш такива битки. Между другото, тук имаше абсурд с Мишо Шамара. Те бяха много смешни. Спенс и Мишо Шамара. Абсурд стояха в страни, бяха най-добри от всички. Но се караха Спенс и Мишо Шамара, нали, от Варна и Пърна. Много съм със Нелкви. Как те се скачаха на бой, беше толкова сцена. Това дали да не беше стейджното, да. Защо аз съм ти питал. Ванко едно, кой беше продуцент тогава на Мишо Шамара или компанията. Аз го питах, викам, бе, Ванко, това беше ли, викам, всичкото стейджното, нали, измислено. Едните бяха Sniper Records, другите бяха R&B Records. R&B Records и да. Sniper Records, техния така, основател беше Станчо, DJ Станчо, а пък на R&B Емиш Шамара, да. но големите кинти идваха от Ванко едно. Да, въпреки че Мишо си башкаше, нали, башкаше за тия кинти, то не беха просто хвърлени кинти, въпреки че Ванко като дойде при нас, дойде да каже, едва ли не каза, че тия пари той ги е подарил, нали, не е така, са, чудо, ако нямаше хитове, ако нямаше хитове, нищо не ще подари, да, са, да, да. Честно да си каме, нали, Ванко, ние сме приятели, но въпреки това. Още му знам текстовете на Мишо Шамара. Не, аз съм буклук, бе мой. Правя пари, не ми причина ли, бе мой. Както толкова ги въртяха по ММА, аз ги знам, дето слушам рок-н-рол, те го разпукваха Мишо Шамара. Да, и абсурд ги, аз на абсурд ги знам. Силното вълна на абсурд беше после. Беше 2007, там... Но тогава голяма война беше много смешно. Вече, сега ние, ако имахме някаква война с друга група, ще е по-яко, ще да сме... Мега. Оставате вие двете. Оставате вие и групата, с която воюват. Да. Винаги така. И всички са номер едно. В смисъл ти, колко си Oasis и Blur. То няма трет, то няма, няма друг артист. Да. Никой не го интересува. Точно така. Това, в принцип, аз съм си мислил, че някои неща са стейджнати такива, защото самата идея е такава. Аре се скараме ние двамата, определено оставаме и центъра идва в нас. Абсолютно, да. А кой е първи? Не е значение, всички са първи. Ние сме в центъра. Ти нали? Си единия продава 1 милион, другия 990 хиляди. Само каква загуба, нали? Само каква загуба. А другите по 5 хиляди. Да, точно така. А другите са такива 5 хиляди. Бате, но ние двамата в центъра, нали? Дали са най-добри? Съвсем друга тема. Но Oasis и Blur е жестока война, брат. Жестока, готина война. Така е много странно да го гледаш как брит поп групи, които момчета определено не са лоши момчета, но преминава война и феновете поудяват и става нещо страшно, нали? Англия беше брутално. Аз съм гледал филми Blur как първата седмица са номер едно, втората седмица номер едно, трета Oasis са номер едно и ги замерят с камъни по улиците. Да, бе. Честно. Гледай, каква мания, брат. Просто става мания като Beatles и Rolling Stones. Да. Просто един е Левски, другият е ЦСКА. Да. Аз ще кажа, ела, тук и го виждат вокала, той ходи по улицата на здраве и с камъни. Шат! Тази, бе. Е, добре да сега, едва ли ще искаш да си тоя вокал? Е. Ще го преглътна тук, за 5 милиона продажа, ще го преглътна един камък. Е, това е странни работи. В България не мога, братле, но може би пазарчето е много малко. Абе, много е ние, малко, сме доста, ние сме доста пламенни. Ако дойде нещо такова, по-скоро да стане като Биги и Тупак, по-скоро някой да умре, братле. Да, по-скоро по-пламен. Да, да, да. Ще стане белята. Нали, ако има такава война, едва ли ще бъде, нали, такава чисто като цифри, нали? Да. Аре да гледаме този изпълнител, да му купуваме дисковете, той да спечели. Не, кове, дай го гръмнем, нали? Ние бихме били... Скамани, да, да. Абе, пречат ли ви тия? Да, дай ги гръмнем, нали? Все някой тъпанар ще дое. Тук е рисково този менталитет. И какво? Свикваш и с този менталитет? Свик, нали, след тази промяна при 15 години? Докато си седиш в бъба в михлочето и много не излизаш, нали, си супер. Но редовно ми се случва, нали, аз се сблъскам с някакви ситуации. Супер, примерно, стоиш с количката, нали, и някой започва отзад да те блъска, защото иска да си сложи нещата. Да. Се обръщаш и той започва да налага, какво бе, какво стои, да, бе, да, и, нали, спира всичко, не знаеш какво да му кажеш. Казваш,
е, сега ще се оправим. Но в този момент просто усещаш как блокираш просто, защото не си свикнал, нали, да, някой да ти скача за някаква мега неочаквана глупост. Нали. И така, ако си стоиш така в средите, нали, знаеш как работят, си окей. Да. Нали, там трябва да се напаснеш и да свикнеш, но съм супер окей. Просто... Как функционира това с снимките? Сищите навънка и ти казват, я изпенеш. Спек, шокова, бе. Как да, ги... Как много смешно. Много хора, като не са, не са ходили на концерти, да, и минава сега концерта и сега има бис, минава бис и те, аре, изпейте пак шоколада, бе. Да. Ти ходил си на концерт? Е, ходил съм, а кой си ходил? Абе, да, бе, едно време. Ти знаеш, че просто концерта си има, той се организира от началото до края, той си върви така плавно. И пак шоколада. А, а ме интересува да пее тук шоколада. Ми, ние пяхме примерно 15-та песен. Да. И той вика, чухай, искам да чуя пак. Не, джубокс, сори. Това няма. Давам 30 стотинки. Не, защото при момент ме ми е много било сконфузно. А, е, ти ли стото? Да, я изпея нещо. Е, кой изпея нещо, епич? Ние сме на маса, примерно, аз съм на село. А, я изпенеш. Това е много тъпо, да. Те актьорите, дето трябва да, рецитират. Да, рецитират. Да, и се сърдат. Как, да, като виж Краси Радков и... Е, кай, да, нека смешка. Ама да е смешна. Ама да, ама да е смешна. Ако ми не е смешна. Между другото, знаеш какъв е примерът на това? Примерно ти, ако дойш и ме питаш, примерно, а, тото моли, я изпей нещо, навънка, аз не съм на работа, бе, пичо, стави, ме, не съм на работа. Абсолютно. Това е моят момент. И аз им викам, добре, ти сърдиш ли се, ако в рейса, ти си ходил в Фантастико, пазарувал си. Обаче Фрейса види жената от каста. Съдиш ли се, че не ти не тъпита, искаш и пликче? Примо Фрейса. Да. Ми жената не е на работа, бе, пиш. Моля тъпита, искаш и пликче. И аз така, аз не съм на работа, той ми вика. Е, спенеш. А остави ме, бе. Не съм на работа. Истината е, че сме такива танцуващи мечки просто. Да. Да. И просто, като надуе някоя гадата, ти трябва да се дигнеш и... Но, но въпреки това, трябва... въпреки това, какво заключение ще дадем? Как да кажа? Оплакваме ли се повече или се радваме повече? А, радваме се повече. Аз така съм на такова. Никой не се оплакваме. Не се оплакваме чак толкова. То, толкова години, като го правиш вече, то е ясно, че няма, да, няма измъкване. Но дори това, нали, което, как кажеш ти, че сме мечки такива, дори това, и, дори това е от любов. Нали, то е странно. Да, ама никой не се... От любов е. Отдавна не се... Аз би нито казал, че... дразни, нито се оплакваме, а по-скоро са анекдоти, които си ги събираш. Нали? Плюсовете са 200 пъти повече. При мен аз съм много съгласен. 200 пъти повече. Значи, плюсовете, които съм получавал от това, че съм тото от скандал, са безкрайно много и, и са, много от тях са били мега незаслужени. Нали, дето си говорихме и за хотелите. Най-малкото хубавата стая за мен е в магазина еди какво си, в кафенето еди какво си. Това са незаслужени неща, защото аз просто пея пич. Са, не ми дава и хубавата маса. Нали. Но... Плюсовете са много повече от това. Но както кажеш, ти, това са готини анекдоти. Мога си, мога си излафиме. Мога си помрънкаме, да. Мога си помрънкаме, ако, но плюсовете са много повече много от това. Много повече са, да. Давай, сега говорим за тази та зала едно на НДК и да ходим, че трябва да взим детето от ясно. Аре, да, да. 100 часа. Аре, зала едно на НДК на 7. Дата, час и билети. Откъде? Билети от Eventim, Entase и какво беше третото, че го забравих. Добре. Eventim стига. От Eventim купувайте билети. Купувайте, пишете, остава 30 години. Да, има доста билети още. Ти си видял, ама... Глупости пълни, аз видях картата, отвори картата му, покажи, той не е влизал да гледа картата. Често ти казвам, в колко са 5 сектора? Тука, ти добре, че си тук, ти тук да си направим готиния подкаст, да ни продадеш... Не, слушай, аз ще кажа така, за билет, за група остава, време не ви остава и билет не знам дали ще остава, така че отивайте и си купувайте билети наистина от Eventim и има в един сайт, който свили не знае. Ентей са един, а третия към беше, забравя го, Грабо. В Грабо, в Грабо беге. Купих ги вече. Отидете и си купете билети оттам, защото наистина няма, аз не знам това, като излезне тази седмица, не знам дали ще има, дали вече са останали билети, кам ти откровен. Значи, не доден... книга донесохте ли? Не. Да или не, това е блиц. Книга донесохте ли? Не. Албум донесохте ли ми? Да. Албум сте ми донесли? Е, сега след колата. Добре, значи аз казвам не, защото това мази е изпросен. Кът, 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 кът ще изпросен. Айде пак. А билет донесохте ли ми?
Ще си купа! Нямам проблеми! Не, не ставаме подготвени. Ти чуваш, а за 40 години? 35 години? Е, ми има време. Ви пазнат всяка година. Не, правим задника, правим всяка година, но без да ги казваме. Сега като стана кръгло за това. Трябва си кажа. Да. Готино е да си имаш празник такъв един път годината. Ама на датата, която сте го създали или правите ли просто година? Не, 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 година? Така си го решихме края на лятото всяка година да си правим годишнина. Ще бъда на... Обещайте ми, че имате ТикТок. Някой да направи ТикТок. Жоро ще направи ТикТок. Утре. И пускайте от репетиции, от сцена, от такова. Ще ви дам пример с едни хора, които правят много хубави ТикТоци, само от сцена и такива неща. И ТикТок им е много жив. Въпреки това, те не правят никакви трендове, нищо не правят. Група една. Може би ще ви е странно, но намерете ТикТока на Gypsy Kings. ТикТока им е страхотен. Така е. Страхотен им е ТикТока. Постоянно си пускат от репетиции, от неща, които си свирват. Джемват си нещо, правят, докато пътуват, нали? Страхотен им е ТикТока на Gypsy Kings. Вземете от тях, ще искате. Ще го видим. На вас ще ви хареса, защото той ще влезне натурално в живота и ТикТок. ТикТокът ми? По готин начин. Аз също нямам ТикТок. Аз също не правя нищо в ТикТок. Абсолютно нищо не правя. Тук си намерил добре. Изкарвам си хубаво. Ма тупа, виж какво е, гледай. Ще изкарваме хубаво, така че мерси много. Ами е така ще ви бъде ТикТока. Си пивате, си лафите и си разказвате истории. Трябва малко повече истории. Повече. Mm-hmm. Трябва повече истории. Вие имате много опит, имате брат, 30 години. Имате много опит да разказвате истории. И някой с ТикТока по време на концерта, отзад да извади, е така, отзад зад барабаните, примерно гледката към НДК. А това ще е много яко. Всеки иска да види такова нещо. Да усети малко какво сте вие. На една стойка сложите. GoPro нещо. Да снимам, братле. Да си изкарате хората да са още един човек в групата, ще вземете ли? Ние така имаме бус, с който ходим на участие. И понеже не мога да вземем повече хора с нас в буса да водиме фенове, взехме едно GoPro и вече всички фенове с нас в буса и всички фенове с нас на участие не пропускат участие. Ходят на всяко участие. Виж, водим ги във Варна, водим ги в Стара Загора, водим ги навсякъде. Те лайф не пропускат. Така че, ето, това е много яко. Това е много яко, да. Да бъдете в джоба им. Така че... Отутре едно GoPro в джоба ни. Да, ако трябва, ще ви подаря едно GoPro. И имаме GoPro-та, ще направим един подарък, просто някой да се занимава. Абсолютно. И другия път искам всичките, моля. Още да. Защото дори само седя и налива. Той има много важна роля. Не, това за последно на здраве, човек. Айде, последно на здраве. Добре, аха. Благодаря ви, че гледахте това предаване. Казах ви, че ще ви кажа много късно да се абонирате. Абонирайте се, тото плюс, тото при тото, мото, все тая, няма значение. Просто гледайте нещата в канала. Очаквайте още гости тук на това се, там долу ще снимаме насекъде и снимаме и неща по време на участие, както ви казахме. Това са Тоби скандал. Сиреч, да бъдеш скандал, да видиш какво чудо е и какъв начин на живот водим ние по време на лайфовете. На гости днес ми бяха ни на 30 години група от Габрово, Казанлък, така не мога да запомня всички градове, брат, че извиняваш. Берлин. И от Берлин. И от едно момче от Берлин, дет се го взели с лопатата. Беше невероятно, беше за мен много приятно. Пинахме си, скарахме си хубави, ми казаха много готини истории. Отивайте да ги гледате в НДК на 30 години. Група остава. Наши гости бяха Свилен и Сашо! Благодаря ви. Браво.